4. Проблемите на растежа. 1.0.0.4.1.1097.5. Религиозният живот е посветен живот, а посветеният живот е живот творчески, неподправен и спонтанен. Новите религиозни прозрения се раждат в сблъсъци, следствие на които човек започва да избира нови, по-добри навици на реагиране и оставя предишните, по-лоши начини. Новите значения възникват само в конфликтни ситуации, а конфликтите се запазват само поради отказа да се поддържат по-високите ценности, стоящи зад висши значения. 1.0.0.4.2.1097.6. Религиозните дилеми са неизбежни, растежът е невъзможен без психически конфликт и духовно вълнение. Формирането на философска норма на живот предполага сериозно сътресение в философските сфери на разума. Предаността към великото, добродетелното, истинното и благородното не се появява без борба. Ясността на духовното видение и усилването на космическата проницателност изискват усилия. И човешкият интелект протестира, когато го отучват да живее за сметка на недуховните енергии на временното съществуване. Ленивият животински разум ще въстане против тези усилия, които са необходими за решаването на космическите проблеми. 1.0.0.4.3.1097.7. Но големият проблем на религиозния начин на живот се заключава в задачата по обединението на душевните сили на личността под ръководството на здравето, умствената ефективност и щастието възникват вследствие обединяването на физическите системи, системите на разума и системите на духа. Човекът добре разбира какво е здраве и здравомислие, но той наистина няма практически никаква представа за това какво е щастие. Висшето щастие е неразривно свързано с духовния прогрес. Духовният растеж донася устойчива радост, покой, който надхвърля всякакво разбиране. 1.0.0.4.4.1098.1. Във физическия живот органите на чувствата съобщават за присъствието на вещите, разумът открива реалностите на значенията, но духовният опит разкрива на индивида истинските ценности на живота. Тези високи нива на човешки живот се постигат във висшата любов към Бога и безкорисната любов към човека. Ако обичате вашите ближни, то вие със сигурност сте открили за себе си тяхната ценност. Иисус се отнасяше към хората с такава любов, защото толкова високо ги ценеше. Най-добрият начин да откриете ценността на вашите ближни е да узнаете техните мотиви. Ако някой ви дразни, предизвиква във вас неприязън, следва да се опитате благожелателно да застанете на неговата гледна точка, да разберете какво е станало причина за толкова нежелателно поведение. Ако веднъж разберете своя ближен, вие ще станете търпим и тази търпимост ще се превърне в дружба и ще прерасне в любов. 1.0.0.4.5.1098.2. В своето въображение си представете един от вашите първобитни предци от пещерния период, кроткия, уродлив, отвратителен, озъбен дивак, който, разкрачил крака и размахвайки тоягата, гледа пред себе си, дишейки ненавист и злоба. Такова зрелище едва ли ще демонстрира божественото достоинство на човека. Но позволете ни да раздалечим рамките. Пред този възбуден човек, привел се към земята, има се облезъб тигър, а зад него, жена с две деца. Вие веднага разбирате, че подобна картина отразява зараждането на много прекрасни и благородни човешки качества, макар че и в двата случая пред вас стои един и същи човек, единствената разлика се заключава в това, че във втория случай са ви позволили да разширите перспективата си. Затова ви става понятна мотивацията на този еволюиращ смъртен. Неговото отношение става похвално, защото вие го разбирате. Ако само можехте да си представите мотивите на своите ближни, колко по-добре щяхте да започнете да ги разбирате. Ако само бихте познали своите събратя, щяхте да ги заобичате. 1.0.0.4.6.1098.3. Вие не можете истински да обичате своите събратя за сметка само на волево усилие. Любовта се ражда само от дълбокото разбиране на мотивите и чувствата на ближния. Важно е не толкова да обичате всички хора днес, колкото всеки ден да се учите да обичате още един човек. Ако всеки ден или всяка седмица започвате да разбирате още един свой събрат, и ако такъв е пределът на вашите способности, то в този случай се извършва действителна социализация и истинско одухотворяване на вашата личност. Любовта е заразителна, а когато човешкото чувство е разумно и мъдро, любовта става по-привлекателна от ненависта. Но само истинската и безкорисна любов действително се предава на другите. Ако всеки смъртен можеше да стане средоточие на динамичното чувство, милосърдният вирус на любовта скоро щеше да запълни чувствения поток на човешките емоции до толкова, че цялата цивилизация щеше да бъде обхваната от любов, и това би станало съвършено братство на хората. 5. Обръщането и мистицизмът. 1.0.0.5.1.1098.4. Светът е пълен с изгубени души, изгубени нефа. Теологичен смисъл, а в смисъл на направлението, т.е. души, които в ерата на философското разочарование се хвърлят от един изъм и култ към друг. Малцина се научиха да заменят авторитета на религиите с философията на живота. Символите на социализираната религия не бива да се отхвърлят като път за растежа, макар че руслото на реката все още не е самата река.
1005-2098,5. Еволюцията на религиозния растеж води от застоя, през противоречията, към координацията, от неувереността към непоколебимата вяра, от объркването на космическото съзнание към обединяването на личността, от временната цел към вечната, от оковите на страха към свободата на божественото синовство. 1005-3-1099,1. Следва веднага да кажем, че заявленията за преданост към висшите идеали, психическото, емоционално и духовно усещане на богосъзнанието, може да бъдат следствие от някои критични ситуации, например, в случай на криза. Апостол Павел изпита такова внезапно и поразило го обръщане в оня знаменателен ден на пътя, водещ към Дамаск. През аналогичен опит премина Гаутама Сидхарта в онази нощ, когато, седейки в самота, се опитваше да проникне в тайната на окончателната истина. Сходен опит имаха и много други хора, но мнозина искрено вярващи прогресираха в духа без внезапни обръщания. 1005-4-1099,2. Повечето впечатляващи феномени, свързани с така наречените религиозни обръщания, имат изключително психологически характер, но понякога действително стават обръщания, имащи и духовен произход. Много често, при съобхватната умствена мобилизация на всяко ниво от психическия стремеж нагоре и духовното обръщане, при съвършенство на човешката мотивация, преданост на божествената идея, вътрешният дух внезапно се съединява с нижележащия разум за синхронизация с целеустремената и посветена воля, присъща на свръхсъзнателния разум на вярващия смъртен. Именно в такъв опит, обединение на интелектуални и духовни явления, се заключава обръщането, определяно от фактори, които се намират отвъд пределите и по-високо от чисто психологическото ниво. 1005-5-1099,3. Заедно с това, само едната емоция е лъжливо обръщане, човек трябва не само да чувства, но и да вярва. Дотолкова, доколкото психическата мобилизация е частична, а мотивацията на човешката преданост непълна, дотолкова опитът от обръщането ще остава съчетание с интелектуалната, емоционална и духовна реалност. 1005-6-1099,4. Ако човек е готов да признае теоретическия подсъзнателен разум като практическа работна хипотеза в рамките на принципно единния интелектуален живот, то в такъв случай, за да бъде последователен, той трябва съответно да постулира аналогична област на възходящата интелектуална активност като свръхсъзнателно ниво, зоната на непосредствен контакт с вътрешната духовна същност, настройчика на съзнанието. Огромната опасност във всякакви подобни умозрителни разсъждения за психиката се заключава в това, че виденията и други така наричани мистични преживявания, наред с обичайните сънища, могат да се сметнат за божествени съобщения, възприемани с разума. В миналото божествените същества откриваха себе си на някои богопознали личности не поради мистични трансове или болезнени видения, а въпреки всякакви подобни феномени. 1005-7-1099,5. В противоположност на стремежа към обръщането, най-добрият подход към емурантийните зони на подобен контакт с настройчика на съзнанието е живата вяра и искреното поклонение, чистата и безкорисна молитва. Твърде често спомените, изтласквани на безсъзнателното ниво на човешкия разум, погрешно се приемаха за божествени откровения и духовни наставления. 1005-8-1099,6. Съществува огромна опасност, свързана с вкоренилата се практика на религиозното мечтателство. Мистицизмът може да стане начин за бягство от реалността, макар че понякога той служи като средство за истинско духовно общуване. Кратковременното излизане от суетата на живота не може да представлява сериозна опасност, но продължителната изолация на личността е крайно нежелателна. При никакви обстоятелства не следва да се развива изолираното призрачно съзнание като вид религиозен опит. 1005-9-1099,7. Признаци за мистичното състояние са разсеяното съзнание с ярки островчета, съсредоточено внимание при сравнително пасивен интелект. Всичко това приближава съзнанието по-скоро към безсъзнателната област, отколкото към зоната на духовен контакт, свръхсъзнателната област. Много мистици довеждаха умствената дисоциация до нивото на аномалните умствени проявления. 1005-1100,1. По-здравото отношение към духовното съзерцание са изпълненото с размисъл поклонение и благодарствените молитви. Непосредственото общуване с настройчика на съзнанието, подобно на това, което се наблюдаваше в последните години от живота на Иисус в плът, не следва да се бърка с така наричания мистичен опит. Факторите, които водят към началото на мистичното общуване, свидетелстват за опасността от подобни психически състояния. Мистичното състояние се благоприятства от такива неща като физическа умора, постене, психична разсеяност, дълбоки естетически преживявания, силни сексуални импулси, страх, безпокойство, ярост, бясно танцуване. Много от това, което възниква в резултат на подобна предварителна подготовка, се ражда в подсъзнателния разум. 1005-1100,2. Колкото и благоприятни да са условията за мистични явления, следва ясно да се помни, че Исус Назарянин никога не е прибягвал към подобни методи за общуване с райския баща. При Исус нямаше подсъзнателни халюцинации или свръхсъзнателни видения. 6. Признаците на религиозния живот.
1006-1100.3 еволюционните религии и бълбооткровените религии. Могат съществено да се отличават по метода си, но в своите мотиви те в много отношения си приличат. Религията не е специфична функция на живота. Тя по-скоро е начин на живот. Истинската религия е беззаветна преданост на някаква реалност, която вярващият смята за висша ценност за себе си и цялото човечество. И първостепенните характеристики на всички религии са безусловната привързаност и беззаветната преданост към висшите ценности. Такава религиозна преданост към висшите ценности се проявява по отношение на предполагаемо невярващата майка към своето дете и в горещата привързаност на невярващия човек към своето дело. 1006-2-1100.4 приетата от вярващите висша ценност може да бъде недостойна или даже лъжлива, но тя си остава религиозна. Религията е неподправена само до толкова, доколкото ценността, която се смята за висша, представлява истинска космическа реалност, изпълнена с неподправена духовна значимост. 1006-3-1100.5 човешкото реагиране на религиозния импулс се характеризира с благородство и величие. Искрено вярващият съзнава своя статут на гражданин на Вселената и знае, че влиза в контакт с свръхчовешки сили. Той изпитва трепет и се изпълва с енергия от увереност в причастността към висшето и прославено приятелство с Божиите синове. Съзнанието за собствената ценност на такъв човек се е разширило за сметка на стимула, който придава стремеж към изпълнение на най-висши вселенски задачи, стремежа към висши цели. 1006-4-1100.6 вътрешното аз е отстъпило под напора на съобхватната мотивация, укрепваща самодисциплината, намаляваща емоционалния конфликт и правеща смъртния живот действително достоен. Болезненото признаване на човешката ограниченост се сменя с естественото осъзнаване на недостатъците на смъртното същество заедно с решимостта и духовния стремеж към висши вселенски и свръхвселенски цели. И този упорит стремеж към постигане на свръхсмъртни идеали винаги се характеризира с повишено спокойствие, сдържаност, устойчивост и търпимост. 1006-5-1100.7 Но истинската религия е жива любов, живот в служене. Изолираността на религиозния човек от много чисто временни и незначителни неща никога не го води до социална изолация и не трябва да унищожава чувството му за хумор. Без да изключва нещо от човешкия опит, истинската религия придава нови значения на всичко в живота. Тя изработва нов тип увлеченост, устрем и мъжество. Тя може дори да пробуди духа за борба с вярата, нещо, представляващо огромна опасност, когато не се контролира от духовно проникновение и привързаност към ежедневните социални задължения, основани на човешката преданост. 1006-6-1101.1 Една от най-поразителните особености на религиозния живот е динамичният и възвишен покой, този покой, който е по-високо от всяко човешко разбиране, това космическо самообладание, което говори за отсъствието на съмнения и объркване. Такива нива на духовната устойчивост не знаят разочарования. Такива вярващи са подобни на апостол Павел, казващ: аз съм убеден, че нито смъртта, нито животът, нито ангелите, нито духовете висши, нито силите, нищо в настоящето и нищо в бъдещето, нищо над нас и нищо под нас, и нищо друго не може да ни отнеме Божията любов. 1006-7-1101.2 Чувството на увереност, свързано с съзнанието за тържествуващо блаженство, не напуска човека, който е постигнал реалността на висшето и върви към своята цел, пределното. 1006-8-1101.3 В това, което се отнася до предаността и величието, еволюционната религия е също така изпълнена с всички тези качества, тъй като тя е истински опит. Но бълбооткровената религия е толкова ненадмината, колкото и истинска. Новата преданост, представляваща разширение на духовното зрение, създава нови нива на любовта и привързаността, служенето и приятелството, и цялата тази подобрена социална перспектива разширява съзнанието за бащинството на Бога и братството между хората. 1006-9-1101.4 Характерното отличие на бълбооткровената религия от еволюционната става ново качество на божествената мъдрост, което се прибавя към чисто емпиричната човешка мъдрост. Но именно опитът на човешката религия изработва способност за по-нататъчно възприятие на разширяващите се посвещения на божествената мъдрост и космическа проницателност. 7. Върхът на религиозния живот. 1007-1101.5 Макар че обичайният смъртен на Урантия е неспособен да постигне това висше съвършенство на характера, който притежаваше Исус Назарянин в своя живот в плът, всеки вярващ смъртен е напълно способен да придобие силна и обединена личност, подражавайки на безупречната личност на Исус. Уникалното качество на личността на учителя беше не толкова неговото съвършенство, колкото неговата симетрия, неговата съвършена и балансирана ценност. Неудачната характеристика на Исус се заключава в словата на този, който, показвайки учителя, стоящ пред своите обвинители, каза: ето човека. 1007-2-1101.6 Неизчерпаемата доброта на Исус трогваше сърцата на хората, но непоколебимата сила на характера поразяваше неговите последователи.
Той беше действително искрен, в него нямаше никакво лицемерие. На него му беше чужда изкуствеността, той беше неизменно въплъщение на живителна неподправеност. Никога не си служеше с лицемерие, никога не прибягваше към мистификации. Той живееше истината точно такава, каквато я проповядваше. Той беше истината. Беше принуден да провъзгласи спасителната истина на своето поколение, макар че такава прямота понякога предизвикваше болка. Той беше безусловно предан на всяка истина. 1.00.7.3.1101.7, но учителят беше толкова благоразумен, толкова достъпен в общуването. Цялото му служене се отличаваше с огромна практическа насоченост, докато всеки негов план се характеризираше с толкова осветен здрав смисъл. Той беше напълно лишен от каквито и да било причудливи, ексцентрични наклонности или странности. Той никога не биваше капризен, своенравен или истеричен. Във всички свои учения и дела той неизменно се отличаваше с възвишена проницателност, съчетание с необикновено разбиране за това какво е уместно и какво не. 1.00.7.4.1102.1 Синът човешки винаги се отличаваше с високо самообладание. Даже враговете се отнасяха към него с неподправено уважение, самото му присъствие им внушаваше страх. Иисус не познаваше страха. Той беше изпълнен с божествено въодушевление, но никога не ставаше фанатичен. Беше емоционално активен, но никога не ставаше вятърничев. Той притежаваше въображение, но винаги беше практичен. Искрено гледаше в очите реалностите на живота, но никога не биваше унил или скучен. Той беше храбър, но никога не ставаше безразсъден. Беше благоразумен, но никога не биваше страхлив. Той беше отзивчив, но не сантиментален, необикновен, но не ексцентричен. Беше набожен човек, но не лицемерно набожен. Той се отличаваше с толкова високо самообладание благодарение на съвършената целостност на своята натура. 1.00.7.5.1102.2 Самобитността на Исус не беше ограничена с нищо. Той не беше свързан с обичаи и рискуван от поробваща ниска традиционност. Неговата реч се отличаваше с непоколебима увереност, неговите учения – с абсолютна неопровержимост. Но неговата величествена самобитност не закриваше от взора му бисерите от истината в ученията на неговите предшественици и съвременници. И най-самобитното в неговите учения беше поставянето на преден план на любовта и милосърдието вместо страха и жертвоприношенията. 1.00.7.6.1102.3 Иисус се отличаваше с изключителна широта на възгледите. Той учеше своите последователи да проповядват Евангелието на всички народи. На него му бяха чужди каквито и да било предразсъдъци. Отзивчивото му сърце прегръщаше цялото човечество, даже Вселената. Неговата неизменна покана беше, нека този, който копне е, да дойде. 1.00.7.7.1102.4 За Исус вярно беше казано, той се уповаваше на Бога. Като човек сред хората, той се отнасяше към небесния баща с необикновено, възвишено доверие. Той се доверяваше на отеца така, както детето се доверява на своя земен родител. Неговата вяра беше съвършена, но тя никога не беше безцеремонна. Колкото и жестока да беше природата, колкото и безразлично да беше нейното отношение към благополучието на човека на земята, вярата на Исус оставаше непоколебима. На него му беше непознато разочарованието, той си оставаше невъзприемчив към преследванията. Него не го обиждаше очевидното поражение. 1.00.7.8.1102.5 Той обичаше хората като братя и в същото време виждаше колко различни бяха те по своите вътрешни дарования и придобити качества. Той ходеше, творейки добро. 1.00.7.9.1102.6 Иисус беше необикновено жизнерадостен човек, но той не беше сляп или безразсъден оптимист. Неговото неизменно наставление беше, не падайте духом. Той беше способен да запазва своето уверено отношение благодарение на непоколебимото доверие в Бога и твърдата увереност в човека. Той беше винаги трогателно състрадателен към всички хора, защото ги обичаше и вярваше в тях. Заедно с това той беше неизменно верен на своите убеждения и величествено твърд в своята привързаност към изпълнението на волята на Отеца. 1.00.7.1.0.1102.7 Учителят винаги беше щедър. Той неуморно повтаряше. По-блаженно е да даваш, отколкото да взимаш. Той каза, даром получихте, даром давайте. И заедно с това, при цялата му неограничена щедрост, той никога не се отличаваше с разточителност или екстравагантност. Той учеше, че за придобиване на спасение е необходимо да вярваш. Защото всеки молещ ще получи. 1.00.7.1.1.1102.8 Той беше прям, но неизменно добър. Казваше, ако това не беше така, щях да ви кажа. Той беше искрен, но винаги дружелюбен. Открито говореше за своята любов към грешника и своята ненавист към греха. Но в цялата му поразителна искреност, той беше безупречно справедлив. 1.00.7.1.2
1102,9, Иисус се отличаваше с жизнерадостност, макар че понякога му се налагаше да изпие от чашата хорската тъга. Той безстрашно посрещаше реалността на битието и при все това с огромно въодушевление се отнасяше към Евангелието на царството. Но той управляваше своето въодушевление, никогато не управляваше него. Той беше безусловно предан на делото на Отеца. Това божествено въодушевление караше неговите духовни събратя да мислят, че той не беше на себе си, но гледащата отстрани Вселена го оцени като образец на благоразумие и висша смъртна преданост към благородните изисквания на духовния живот. И неговият сдържан ентусиазъм заразяваше, другарите му не можеха да не споделят неговия божествен оптимизъм. 1007-1103-1103,1 Този галилеец не беше печален човек, неговата душа умееше да се радва. Той винаги повтаряше, радвайте се и ликувайте. Но когато дългът изискваше това, беше готов мъжествено да върви. През тъмната долина на смъртта. Той беше радостен и заедно с това смирен. 1007-1104-1103,2 Неговото мъжество можеше да се сравни само с неговото търпение. Когато го подтикваха към извършване на несвоевременно действие, той само отговаряше, моето време още не е дошло. Никога не бързаше, запазваше величествено спокойствие. Но него често го възмущаваше злото, той беше нетърпим към греха. Нерядко чувстваше огромната вътрешна подбуда да възпрепятства това, което пречеше на благополучието на неговите земни деца. Но възмущението му от греха никога не се проявяваше в гневно отношение към грешника. 1007-1105-1103,3 Неговата храброст възхищаваше, но на него му беше непознато безразсъдството. Негов девиз бяха думите, не се страхувайте. Храбростта му беше възвишена, неговото безстрашие нерядко се отличаваше с героизъм. Но тази храброст се съчетаваше с благоразумие и се подчиняваше на разума. Това беше мъжеството родено от вяра, а не безразсъдността на сляпата самонадеяност. Той беше истинно храбър, но никога не ставаше дързък. 1007-1106-1103,4 Учителят беше образец на благоговение. Още от младите му години неговата молитва започваше с думите, Татко наш небесен, да бъде свято името ти. Той се отнасяше с уважение даже към несъвършената религия на своите другари. Но това не му попречи да подлага на критика религиозните традиции или рязко да атакува заблужденията на човешката вяра. Той почиташе истинската святост и при все това можеше справедливо да каже, обръщайки се към своите. Последователи, кой от вас би ме обвинил в грях? 1007-1103,5 Иисус беше велик със своята добродетелност и заедно с това намираше общ език с малките деца. Той беше мек и непретенциозен в своя личен живот и заедно с това беше най-съвършеният човек във Вселената. Неговите другари го наричаха учителя по собствена воля. 1007-1108-1103,6 Иисус беше абсолютно цялостна човешка личност. И днес, както някога в Галилея, той продължава да обединява човешкия опит и да координира човешките стремежи. Той обединява живота, облагородява характера и прави понятен опита. Той влиза в човешкия разум, за да го възвиси, трансформира и преобрази. Буквално вярно е, че ако някой е Христа, то той е ново творение. Старото умира. Вижте, всичко става ново. 1007-1103,7 Представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Урантия. Документ 100 части съдържание. Документ 102. Документ 101. Истинската природа на религията. 1001-1104,1 Като вид човешки опит религията обхваща и първобитното робство, на което еволюиращият дивак обрича своя страх, и възвишената прекрасна свобода, която носи вярата на цивилизованите смъртни, притежаващи висше съзнание за своя статут като деца на вечния бог. 1001-02-1104,2 Религията е предшественица на развитите етика и нравственост, възникващи в процеса на постепенната социална еволюция. Но като такава религията не е чисто морално движение, макар че етическият и морален импулс на човешкото общество оказват огромно въздействие върху външното и социално проявление на религията. Религията винаги въодушевява еволюиращата човешка природа, но тя не е тайната на тази еволюция. 1001-03-1104,3 Религията, убедеността и вярата в личността, винаги тържествува над повърхностната и противоречива логика на отчаянието, породено от невярващия материален разум. Истинският ти неподправен вътрешен глас, тази истинска светлина, освещаваща всеки човек, който се появява в този свят, действително съществува. И това духовно ръководство се отличава от етическото подбуждане на човешкото съзнание. Чувството на религиозна увереност е нещо повече от емоционално чувство. Религиозната увереност излиза извън пределите на доводите на интелекта и даже на логиката на философията. Религията е вяра, доверие и увереност. Едно, истинската религия.
1104,4. Истинската религия не е система на философско вероучение, към която може да се стигне по логически път и която може да се обоснове с естествени доказателства. Тя не е и фантастичен и митичен опит на неописуемите екстатични чувства, достъпни само за романтичните привърженици на мистицизма. Религията не е продукт на рационални аргументации, но при поглед отвътре тя е напълно обоснована. Религията не е производна на логиката на човешката философия, но като нравствен опит тя е напълно логична. Религията е преживяване на божествеността в съзнанието на нравствено еволюиращото смъртно същество. Тя изразява истинския опит на вечните реалности на времето, духовното удовлетворение на създанието още при живота му в плът. 1.01.1.2.1104,5. Настройчикът на съзнанието не разполага с някакъв особен механизъм, посредством който да достига до самоизражение. Не съществува някаква мистична религиозна способност за възприемане или изразяване на религиозните чувства. Такъв опит става възможен благодарение на естествения предопределен механизъм на смъртния разум. И в това се заключава едно от обясненията на трудностите, с които се сблъсква настройчикът при непосредствено общуване с материалния разум, мястото на неговото постоянно пребиваване. 1.01.1.3.1104,6. Божественият дух установява връзка с смъртния човек не в сферата на чувствата или емоциите, а в областта на висшето и най-удухотворено мислене. Именно вашите мисли, а не чувства, ви водят към Бога. Божествената същност може да се види само с очите на разума. Но този разум, който действително постига Бога, който слуша вътрешния настройчик, е разум чист. Без святост никой няма да види Господа. Цялото това вътрешно духовно общуване се нарича духовна проницателност. Такъв религиозен опит е следствие от съвкупното влияние на разума на настройчика и духа на истината. Функциониращи и въздействащи в средата на идеи, идеали, прозрения и духовни стремежи на еволюиращите Божии синове. 1.01.1.4.1105,1. Следователно религията живее и се развива не за сметка на зрението и чувствата, а за сметка на прозрението и вярата. Тя се заключава не в откриването на нови факти или в придобиване на уникален опит, а в откриването на нови и духовни значения на вече известни на човечеството факти. Висшият религиозен опит не зависи от предшестващото проявление на вярата, от следване на традициите и от подчинение на авторитета. Не е религия и пораждането на възвишени чувства и на чисто мистични преживявания. По-скоро тя представлява най-дълбокият действителен опит на духовно общуване с въздействащите върху човека духовни същности, пребиваващи в човешкия разум, и в тази степен, в която подобен опит е определим в термините на психологията, религията е просто опит за преживяване на реалността на вярата в Бога като реалността на такъв чисто личен опит. 1.01.1.5.1105,2. Макар че религията не е продукт на рационалистически спекулации с материалната космология, тя при все това е резултат от всецело умствено постижение, водещо началото си от опита на човешкия разум. Религията не се ражда нито от мистично съзерцание, нито от отделни размишления, макар че тя винаги остава в по-голяма или по-малка степен загадка, извечно неопределима и необяснима в термините на чисто интелектуалните обосновавания и философската логика. Бисерите на истинската религия се зараждат в областта на нравственото съзнание на човека и се проявяват в процеса на растежа на неговата духовна проницателност, тази способност на човешката личност, която се появява благодарение на присъствието на разкриващия Бога настройчик на съзнанието в жадуващия Бога смъртен разум. 1.01.1.6.1105,3. Вярата обединява нравствената проницателност със способността съзнателно да се различават ценностите, а предшестващото по-рано еволюционно чувство за дълг завършва родословната истинска религия. С времето религиозният опит се проявява в известно осъзнаване на Бога и безспорната увереност в спасението на вярващата личност. 1.01.1.7.1105,4. Както е видно, природата на религиозните стремежи и духовни подбуди не е такава, че да принуди човека само да желае да вярва в Бога. По-скоро тяхната същност и могъщество оставят в човека дълбоки следи, убеждението, че той би следвало да вярва в Бога. Чувството за еволюционен дълг и задълженията, появяващи се вследствие на озарението, което идва заедно с откровението, правят толкова дълбоко впечатление на нравствената природа на човека, че той окончателно постига това състояние на разума и това отношение на душата, при които достига до извода, че той няма право да не вярва в Бога. Накрая висшата и свръхфилософска мъдрост на такива просветени и дисциплинирани индивиди ги учи на това, че да се съмняваш в Бога или да не се доверяваш на неговите добродетели би означавало да се окажеш неверен по отношение на най-реалната и най-дълбока същност, съдържаща се в човешкия разум и душа, неговия божествен настройчик. 2. Действителността на религията. 1.01.2.1.1105,5. Действителността на религията като цяло се заключава в религиозния опит на обикновените разумни хора. И само в този смисъл религията може да се отнесе към областта на науката или психологията. Доказателството за това, че откровението е откровение, се заключава във все този факт на човешкия опит, в това, че откровението действително синтезира външното различие на естествените науки и религиозната теология в последователната й
Логична философия на Вселената, съгласуваното и ненадминато обяснение както на науката, така и на религията, създаващо хармония на разума и удовлетворяващо духа, отговарящо в човешкия опит на тези въпроси на смъртния разум, чрез които той се стреми да узнае по какъв начин безкрайното претворява своята воля и замисли в материята заедно с разума и съобразно с духа. 101-2-2-1106.1 Аргументацията е метод на науката, вярата е метод на религията, логиката е изпробван метод на философията. Откровението компенсира отсъствието на емуронти и на гледна точка, предоставяйки метод за достигането на единство в разбирането на реалността и отношенията на веществото и духа благодарение на посредничеството на разума. Истинското откровение никога не е за науката неестествено, за религията, необосновано, или за философията, а логично. 101-2-3-1106.2 Опирайки се на научните изследвания, аргументацията може да доведе назад, чрез природата, към първата причина, но е нужна религиозна вяра, за да преобразува първата причина на науката. В Бога на спасението, а за обосноваването на такава вяра и такава духовна проницателност се изисква също така и откровение. 101-2-4-1106.3 Съществуват две основни причини за вярата в Бога, благоприятстващи човешкото спасение. 101-2-5-1106.4-1 Човешкият опит, личната увереност, по някакъв начин регистрируемите надежда и доверие, пораждани от настройчика на съзнанието. 101-2-6-1106.5-2 Откриването на истината, било то чрез непосредствено лично служене на духа на истината, чрез планетарно посвещение на божествените синове или чрез писмени откровения. 101-2-7-1106.6 Науката завършва своите търсения на причини в хипотезата за първата причина. Религията не се спира в своя порив към вярата до тогава, докато не придобие увереност в съществуването на Бога на спасението. Изтънченото научно изследване логически предполага реалността и съществуването на абсолюта. Религията безрезервно вярва в съществуването и реалността на Бога, който благоприятства спасението на личността. Това, което се оказва съвършено недостъпно за метафизиката и частично недостъпно за философията, е достъпно за религията, тя потвърждава, че първата причина в науката и Богът на спасението в религията са едно и също божество. 101-2-8-1106.7 Аргументацията служи като доказателство в науката. Вярата е доказателство в религията, логиката, доказателство в философията, но откровението се потвърждава само в човешкия опит. Науката дава знания, религията дава щастие, философията дава единство, откровението потвърждава емпиричната съгласуваност на този триединен подход към вселенската реалност. 101-2-9-1106.8 Съзерцаването на природата е способно да разкрие само Бога на природата, Бога на движението. В природата се откриват само вещество, движение и удушевеност, живот. При определени условия веществото, в съчетание с енергията, се проявява като живи форми, но докато естественият живот е непрекъснат като явление, той е съвършено мимолетен за индивидуалните форми. Природата не дава основание за логическа вяра в спасението на човешката личност. Религиозният човек, който намира Бога в природата, вече, и на първо място, е намерил такъв личен Бог в своята собствена душа. 101-2-10-1106.9 Вярата разкрива Бога в душата. Откровението, заменящо в обикновения еволюционен свят емуронтийната проницателност, позволява на човека да види в природата този Бог, когато вярата показва в душата му. Така откровението успешно прокарва мостове между материалното и духовното, между създанието и създателя, между човека и Бога. 101-2-11-1107.1 Действително съзерцанието на природата логически показва, че не я управлява разумът, че тя се намира под наблюдение на живото същество, но това ни най-малко не разкрива удовлетворителен образ на личностния Бог. От друга страна, природата не открива нищо, което да позволи да се гледа на нея като на произведение на Бога на религията. Бог е невъзможно да бъде намерен само чрез природата, но ако човек вече е намерил Бога, то изследването на природата напълно се съгласува с едно по-високо и по духовно тълкуване на Вселената. 101-2-1-2-1107.2 Като епохално явление откровението е периодично, като личен човешки опит то е непрекъснато. Божествеността действа в личността на смъртния човек като настройчика, дара на Отеца, в качеството на Духа на истината, дара на Сина, и в качеството на Светия Дух, дара на Вселенския Дух, докато и трите тези свръхсмъртни дара се обединяват в емпиричната еволюция на човека в служене на Бога Висшия. 101-2-1-3-1107.3 Истинската религия е проникване в реалността, роденото във вяра дете със смъртно съзнание, а не просто интелектуален възход към някаква система от догматични доктрини. Истинската религия се заключава в опита на това, което самият дух потвърждава на нашия дух, че ние сме деца Божии. Религията се заключава не в теологични твърдения, а в духовно проникновение и възвишено доверие на душата. 101-2-1-4-1107.4
вашата най-дълбока същност, божественият настройчик, пробужда във вас жажда към праведност, уверен стремеж към божествено съвършенство. Религията е осъзнаване във вярата на този вътрешен стремеж към постигането на божествеността. Така се появяват това доверие и тази увереност на душата, които вие ще осъзнавате като път за спасение, метод за оцеляване на личността и на всички тези ценности, които вие смятате на истински и добродетелни. 1.01.2.1.5.1107.5. Осъзнаването на религията никога не е зависело и никога няма да зависи от голямата образованост или изкусната логика. То се заключава в духовната проницателност и именно по силата на тази причина някои от най-великите религиозни учители и даже пророци демонстрираха толкова малко мирска мъдрост. Религиозната вяра в равна степен е достъпна както за образованите, така и за необразованите хора. 1.01.2.1.6.1107.6. Религията винаги трябва да бъде свой собствен критик и съдия. Не е невъзможно да я научиш, още по-малко, да я разбереш отстрани. Единствената ви гаранция за личностния Бог е вашето собствено постижение на своята вяра в духовните същности, както и на свързания с тях опит. На никого от вашите ближни, притежаващи аналогичен опит, не са необходими доказателства за личността или реалността на Бога, докато в същото време за всички други хора, не притежаващи такава увереност в Бога, нито един от възможните доводи няма да е напълно убедителен. 1.01.2.1.7.1107.7. Психологията действително може да се опита да изучи феномените на религиозните реакции на социалното обкръжение, но тя няма ни най-малка надежда някога да познае действителните вътрешни мотиви и въздействия на религията. Само теологията, област на вярата и метод на откровението, е способна на някаква разумна оценка на природата и съдържанието на религиозния опит. 3. Свойствата на религията. 1.01.3.1.1107.8. Религията е толкова жизнеспособна, че се съхранява при отсъствие на знания. Тя продължава да живее независимо от привнасянето на погрешна космология и лъжливи философии, тя преживява даже хаоса на метафизиката. Във всички тези исторически превратности на религията в нея неизменно се запазва това, което е неотменимо от прогреса и оцеляването на човека, етичната съвест и нравственото съзнание. 1.01.3.2.1108.1. Проницателността на вярата или духовната интуиция е способност, с която космическият разум, заедно с настройчика на съзнанието, дарява човека, дарът на Отеца. Духовният разум, интелектът на душите, е дарът на Светия Дух, дар от Съзидателния Дух, на човека. Духовната философия, мъдростта на реалностите на духа, се дарява от духа на истината, съвместен дар от посвещенческите синове на човешките деца. Координацията и взаимовръзката на тези духовни способности образува духовната личност на човека в нейната потенциална съдба. 1.01.3.3.1108.2. Именно тази духовна личност, примитивна и зачатъчна форма, преживява естествената смърт на плътта, пребивавайки във владение на настройчика. Тази сложна духовна същност, съвкупност с човешкия опит, е способна, следвайки живия път, указан от божествените синове, и намирайки се под опеката на настройчика, да преживее разрушаването на материалната индивидуалност на разума и материята. Когато такова временно партньорство на физическото и духовното се разтрогва при прекратяването на необходимото за живота движение. 1.01.3.4.1108.3. Чрез религиозната вяра душата на човека разкрива себе си и демонстрира потенциалната божественост на своята формираща същност по характерен начин, който заставя смъртната личност да реагира на някои ситуации, мъчителни в интелектуално отношение и представляващи изпитания в социален план. Автентичната духовна вяра, истинско нравствено съзнание, се разкрива в това, че тя, 1.01.3.5.1108.4.1. подбужда етиката и нравите да се развиват независимо от неблагоприятните наследствени животински наклонности. 1.01.3.6.1108.5.2. Поражда възвишеното доверие към добродетелността на Бога даже пред лицето на жестоки разочарования и съкрушителни поражения. 1.01.3.7.1108.6.3. Генерира дълбоко мъжество и увереност независимо от враждебните природни обстоятелства и физическите бедствия. 1.01.3.8.1108.7.4. Демонстрира непостижима уравновесеност и неизменно спокойствие независимо от трудно излечимите заболявания и даже острата физическа болка. 1.01.3.9.1108.8.5. Демонстрира загадъчно спокойствие и самообладание независимо от лошото отношение и въпиющата несправедливост. 1.01.3.10.1108.9.6. Запазва божествената вяра в окончателната победа независимо от жестокостта на привидно сляпата съдба и пълното безразличие на природните сили към човешкото благополучие. 1.01.3.1.1108.10.7. Съхранява непоколебима вяра в Бога независимо от всякакви логически доказателства за противоположното и успешно противостои на всяка друга интелектуална софистика. 1.01.3.1.2.1108.11.8.
Продължава несъкрушимо да вярва в спасението на душата независимо от измамните учения на лъжливата наука и мнимите увещания на порочната философия. 101-3-1108,12-9. Живее и тържествува независимо от съкрушаващия натиск на сложните и непропорционално развити цивилизации на съвременността. 101-3-14-1108,13-10. Допринася за запазване на алтруизма независимо от човешкия егоизъм, социалните антагонизми, промишлената алчност и политическите грешки. 101-3-15-1108,14-11. Целенасочено се придържа към възвишената вяра в вселенското единство и божественото ръководство независимо от смущаващото присъствие на злото и греха. 101-3-16-1108,15-12. Продължава, независимо от всичко, да се покланя на Бога. Смее да заяви, даже ако той ме убие, аз ще му служа. 101-3-17-1108,16. Следователно ние можем да съдим за Божествения дух или духове, пребиваващи в човека, по три феномена. Първо, по неговия личен опит, религиозната вяра. Второ, по откровението, лично и общочовешко. И трето, по удивителното проявление на тези необикновени и неестествени реакции на неговото материално обкръжение, илюстрация на което служат 12-те горе изложени вида духовно отношение в действителните, тежки условия на реалното човешко съществуване. Освен тях има и други. 101-3-18-1109,1. Именно такава жизнетворяща и енергична дейност на вярата в областта на религията дава на смъртния човек правото да утвърждава, че религиозният опит, този увенчаващ човешката природа дар, е негово лично притежание и духовна реалност. 4. Ограниченията на откровението. 101-4-1-1109,2. Предвид това, че вашият свят като правило не знае изворите, даже физическите извори, се оказа, че има смисъл от време на време да ви просвещаваме в областта на космологията. И това винаги е създавало неприятности за бъдещето. Законите на откровенията ограничаващо ни свързват със своята забрана за предаване на незаслужени и преждевременни знания. На всяка космология, представена като част от дълго откровената религия, е съдено в най-кратък срок да остарее. Затова в бъдеще, запознавайки се с такова откровение, хората ще бъдат склонни да отхвърлят заключения в него елемент на неподправена религиозна истина поради грешки, открити при буквалното тълкуване на свързаната с такова откровение космология. 101-4-2-1109,3 Човечеството трябва да разбере, че ние, тези, които вземаме участие в разкриването на истината, сме изключително ограничени от строгите инструкции на висшестоящите същества. Ние нямаме право да предвиждаме научните открития за 1000 години напред. Авторите на откровения са длъжни да се придържат към тези инструкции, които са част от съответния мандат. Ние не виждаме възможност да преодолеем тази трудност, нито сега, нито когато и да е в бъдещето. Макар историческите факти и религиозните истини в тази поредица откровения да остават в сила много векове, ние напълно си даваме сметка за това, че много от нашите изявления за физическите науки скоро ще се нуждаят от преразглеждане в съответствие с понататъчното развитие на науката и новите открития. Още сега ние предвиждаме тези нови разкрития, но на нас ни е забранено да включваме такива неизвестни на човека факти. Материалите на откровенията. Следва с пълна степен на определеност. Да заявим, че откровенията не винаги са непременно инспирирани. Космологията на настоящите откровения не е инспирирана. Тя е ограничена с разрешението, получено от нас за координиране и систематизация на съвременните знания. Докато божествената или духовна проницателност е дар, човешката мъдрост трябва да еволюира. 101-4-3-1109,4 Истината винаги е откровение, самооткровение, когато тя възниква в резултат на дейността на вътрешния настройчик. Епохално откровение, когато тя се претворява в действие от някаква небесна сила, група или личност. 101-4-4-1109,5 В крайна сметка религията трябва да се оценява по нейните плодове, в съответствие с това, как и в каква степен тя демонстрира своето собствено неотменимо божествено съвършенство. 101-4-5-1109,6 Истината може да бъде само относително свещена независимо от това, че откровението неизменно е духовно явление. Макар че изявленията, отнасящи се към космологията, никога не са инспирирани, такива откровения представляват огромна ценност, тъй като те, макар и временно, усъвършенстват знанието за сметка на следните фактори. 101-4-6-1109,7-1 Отстраняване на объркванията благодарение на компетентното премахване на заблужденията. 101-4-7-1109,8-2 Съгласуване на фактите и наблюденията, известни или такива, на които предстои да станат известни в най-близко бъдеще. 101-4-8-1110,1-3 Възстановяване на важни изгубени сведения за епохални процеси от далечното минало. 101-4-9-1110,2-4
Осигуряване на информация за запълване на най-важните празнини в знанията, които в останалите аспекти са придобити. 101-410-1110.3-5 Представяне на космически сведения по такъв начин, който позволява да бъдат осветени духовните учения, съдържащи се в съпровождащото откровение. 5. Религията, разширена с откровение. 101-5-1-1110.4 Откровението е метод, който позволява да се икономисат безброй векове принудителен труд, извличане на придобиваните в процеса на духовното развитие истини и очистването им от грешките на еволюционното развитие. 101-5-2-1110.5 Науката се занимава с факти, религията има отношение само към ценностите. С помощта на просветлената философия разумът се стреми да обедини значенията както на фактите, така и на ценностите, благодарение на което той стига до концепцията за всецяла реалност. Помнете, че науката е област от знанието, философията, сфера на мъдростта, а религията – област на опита на вярата. При все това религията съществува в две фази на проявление – 101-5-3-1110.6-1. Еволюционна религия. Опитът на примитивно. Поклонение – религията, която е производна на разума. 101-5-4-1110.7-2. Дълбооткровена религия. Вселенският светоглед, който е производен на духа, увереност и вяра в запазването на вечните реалности, спасението на личността и в бъдещото придобиване на космическото божество, чието предназначение е направило всичко това възможно. Бълбооткровената религия е част от вселенския план, който се заключава в това, че рано или късно на еволюционната религия е съдено да претърпи духовно разширение за сметка на откровение. 101-5-5-1110.8 Както науката, така и религията започват с допускане на някои общоприети основи за логическа постройка. Затова философията също е длъжна да започне своя път с признаване на реалността на три неща. 101-5-6-1110.9-1 Материалното тяло. 101-5-7-1110.10-2 Свръхматериалния аспект на човека, душата или неговия вътрешен дух. 101-5-8-1110.11-3 Човешкия разум, механизма на взаимообщуване и взаимовръзка на духа и материята, на областта на материалното и областта на духовното. 101-5-9-1110.12 Учените събират факти, философите координират идеи, пророците извисяват идеали. Чувствата и емоциите са неизбежни спътници на религията, но те не са религия. Религията може да бъде чувстването на опита, но тя едва ли е опит на чувстването. Нито логиката, рационализирането, нито емоцията, чувството, са неотменима част от религиозния опит, макар че и двете могат да бъдат различно свързани с вярата при задълбочаване на духовното проникване в реалността, при което всичко това става в съответствие с статута и особеностите на темперамента на индивидуалния разум. 101-5-10-1110.13 Еволюционната религия е творение на спомагателния дух на разума, отнасящо се към локалната вселена и отговарящо за създаването и развитието в еволюиращия човек на способност към поклонение. Такива примитивни религии имат непосредствено отношение към етиката и морала, чувството за човешки дълг. Те са основани на фундамента на съвестта и водят към стабилизиране на относително етични цивилизации. 101-5-1-1-1111.1 Религиите, разкривани лично, се появяват при съдействието на посвещенческите духове, представляващи трите лица. На райската троица, и те преди всичко са свързани с разпространението на истината. Еволюционната религия довежда до съзнанието на индивида идеята за личния дълг. Дълбооткровената религия поставя все по-голям акцент върху любовта, златното правило. 101-5-1-2-1111.2 Еволюционната религия е основана само на вярата. Откровението дава допълнителна увереност, защото то се опира на разширяването на излагането на истините, разкриващи божествеността и реалността, и също така на все по-ценното свидетелство за действителния опит, който се натрупва вследствие на практическия съюз между еволюционната вяра и бълбооткровената истина. Такъв практически съюз на човешката вяра и божествената истина е признак на характера уверено вървящ към действителното придобиване на емурантийна личност. 101-5-1-3-1111.3 Еволюционната религия дава само убедеността. Проистичаща от вярата и увереността, пораждана от съзнанието, бълбооткровената религия, в допълнение към убедеността на вярата, дава тази истина, която е присъща на живото емпирично познание на реалността на откровението. Третата степен в религията, или третата фаза в опита на религията, има отношение към емурантийното състояние, задълбоченото постижение на мота. Истините на бълбооткровената религия продължават да се разширяват според придвижването по емурантийния път, вие все по-дълбоко ще постигате истините, разкриващи висши ценности, божествени добродетели, вселенски отношения, вечни реалности и пределни цели.
1011 5 1 4 1111,4 с напредъка по емурантийния път увереността, пораждана от истината, все повече заменя със себе си увереността, проистичаща от вярата. Когато бъдете окончателно приети в действителния духовен свят, увереността, явяваща се следствие на чисто духовна проницателност, ще действа вместо вярата и истината, или по-скоро, заедно с тях, допълвайки тези предишни методи на придобиване на лична увереност и наслагвайки се върху тях. 6. Растящият религиозен опит. 1.01.6.1.1111,5 емурантийната фаза на бълбооткровената религия е свързана с опита за продължаване на живота и нейна огромна подбуда е постигането на духовно съвършенство. Тук влиза и висшият мотив на поклонение заедно с подбуждащия призив към разширяване на етическото служене. Емурантийната проницателност се изразява в постоянно растящо съзнание за седмократния, висшия и даже пределния. 1.01.6.2.1111,6 в течение на цялото натрупване на религиозен опит, започвайки с неговото най-древно зараждане на материално ниво и чак до времето на придобиване на пълен духовен статут, настройчик като става тайна на личното претворяване на реалността на съществуването на висшия, същият този настройчик пази и тайните на вашата вяра в трансценденталното придобиване на пределния. Емпиричната личност на еволюиращия човек, обединена с заключената в настройчика същност на екзистенциалния Бог, създава потенциална възможност за завършване на висшето съществуване и по същността си основа за свръхкрайното възникване на трансцендентална личност. 1.01.6.3.1111,7 нравствената воля включва решения, проистичащи от аргументирано знание, разширени от мъдрост и утвърдени от религиозна вяра. Такива решения са актове на нравствената природа и свидетелстват за съществуването на нравствена личност, предшественика на емурантийна личност и, в крайна сметка, на истински духовен статут. 1.01.6.4.1111,8 еволюционният тип знания е само натрупване на протоплазмен материал на паметта, той е най-примитивната форма на съзнание в създаденото същество. Мъдростта включва идеите, формулирани от използването на протоплазмената памет в процеса на асоциациите и рекомбинациите, и такива явления отличават човешкия разум от чисто животинския разум. Животните притежават знания, но само на човека е присъща мъдрост. Истината става достъпна на дарения с мъдрост индивид благодарение на посвещаването на такъв разум на духовните същности на бащата и синовете, настройчика на съзнанието и духа на истината. 1.01.6.5.1112,1 по време на посвещението си на Урантия Христос Михаил се намираше под властта на еволюционната религия чак до своето кръщение. От момента на кръщението и чак до разпятието той продължаваше своя труд под обединеното начало на еволюционната и бълбооткровената религия. От утрото на своето възкресение и чак до своето възнесение той премина през многобройните фази на емурантийния живот, предназначени за преход на смъртните от света на материята в света на духа. След възнесението си Михаил постигна съвършенство в опита на върховността, реализацията на висшия и бидейки единственото същество в Небадон, притежаващо неограничена способност за опитно постигане на реалността на висшия, той веднага постигна висшия статут, положението на пълновластен управител в своята локална вселена и по отношение на нея. 1.01.6.6.1112,2 Що се отнася до човека, то бъдещото сливане и проистичащото от това единство с вътрешния настройчик, синтез на личността на човека със същността на Бога, го прави, в потенциал, жива частица от Бога висшия и дава на това някога смъртно същество вечно наследствено право за безкрайни стремежи към завършеност на вселенското служене на висшия и заедно с висшия. 1.01.6.7.1112,3 Откровението учи човека, че за да започне грандиозното и увлекателно пътешествие в пространството с помощта на прогреса във времето, той следва отначало да организира знанията в идеи и решения, след това да поръча на мъдростта непрестанно да се труди над благородната задача да превръща абстрактните идеи във все по-практични, но при все това възвишени идеали, такива концепции, които са толкова разумни като идеите и толкова логични като идеалите, че настройчикът се залавя за такова тяхно съчетание и удохотворяване, при което да може да ги асоциира крайният разум, и то да ги асоциира до толкова, че да могат да станат действително човешко допълнение, готово, по такъв начин, за действието на духа на истината на синовете, пространствено-времевите проявления на истините на рая, всеобщата истина. Координацията на идеи и решения, логически идеали и божествени истини съставлява праведността на характера, предпоставката за допуск на смъртното същество в неизменно разширяващите се и все по-духовни реалности на емурантийните светове. 1.01.6.8.1112,4 Ученията на Исус станаха първата урантийска религия, в която хармоничното съчетание на знания, мъдрост, вяра, истина и любов се осъществи с такава всеобхватност, че позволи едновременно и изцяло да осигури временния покой, интелектуалната увереност, нравствената просветеност, философската устойчивост, етичната чувствителност, богосъзнанието и твърдата увереност в продължаването на личния живот. Вярата на Исус посочи пътя към окончателното спасение на хората, към пределното постижение за смъртните във Вселената, тъй като тя осигуряваше следното. 1.01.6.9.1112,5.1
Спасение от материалните окови в личното претворяване на синовството по отношение на Бога, който е дух. 101.6.10.1112.6.2. Спасение от интелектуалните връзки, човекът ще познае истината и истината е призвана да го направи свободен. 101.6.1.1112.7.3. Спасение от духовната слепота, човешката реализация на братството между смъртните същества и свойственото на емурантийните същества осъзнаване на братството между всички вселенски създания, откриването на духовните реалности и разкриването на добродетелите на духовните ценности в помощта и служенето. 101.6.1.2.1113.1.4. Спасение от непълнотите на аз, а посредством постигането на духовните нива на Вселената и крайната реализация на хармонията на Хавона и съвършенството на рая. 101.6.1.3.1113.2.5. Спасение от аз, а, освобождаване от ограниченото самосъзнание чрез постигане на космическите нива на висшия разум и за сметка на координация с постиженията на всички останали самосъзнаващи се същества. 101.6.1.4.1113.3.6. Спасение от времето, достигането на вечен живот, нескончаемото движение напред в осъзнаването на Бога и служенето на Него. 101.6.1.5.1113.4.7. Спасение от крайното, достигане на единство с Божеството във Висшия и чрез Него, създаващо възможност за трансцендентално откритие на пределния на постсъвършителните нива на абсолютното. 101.6.1.6.1113.5. Такова седмократно спасение е еквивалентно на завършеността и съвършенството на реализацията на пределния опит на Всеобщия Баща. И всичко това потенциално се съдържа в реалността на вярата, присъща на религиозния опит на човека. Това е възможно, защото вярата на Христа използваше и разкриваше реалности, излизащи даже извън рамките на пределното. Вярата на Исус се приближаваше към статута на Вселенския Абсолют дотолкова, доколкото този феномен е възможен в еволюиращия пространствено-времеви космос. 101.6.1.7.1113.6. Приемайки вярата на Исус, смъртният човек е способен да предвкуси във времето реалностите на вечността. Исус откри в човешкия опит крайния баща и неговите смъртни братя в плът могат, следвайки го, да придобият същия опит в откриването на Отеца. Даже в своя днешен статут те са способни да постигнат в този опит такова удовлетворение, каквото постигна Исус в своя статут. След завършващото посвещение на Михаил във Вселената Небадон се извърши актуализация на новите потенциали, един от които стана новата светлина, озарила пътя, водещ всички същества към Отеца, пътя, който могат да преодолеят даже смъртните от плът и кръв течение на своя изначален живот на планетите на пространството. Исус беше и е новият жив път, заставайки на който, човек може да придобие божественото наследство, което ще му принадлежи, ако той само пожелае това. Животът на Исус е неизчерпаема демонстрация както на началата, така и на пределите на вероисповедния опит на човека, в това число на божествения човек. 7. Личната философия на религията. 101.7.1.1113.7. Идеята е само теоретичен план за действие, докато положителното решение е утвърден план за действие. Стереотипът е план за действие, прият без утвърждаване. Този материал, от който се строи личната философия на религията, се извлича както от вътрешния, така и от външния опит на индивида. Социалният статут, икономическите условия, образователните възможности, нравствените течения, институционалните влияния, политическите събития, расовите тенденции и религиозните учения на съответното време и място, всичко това има значение при определяне личната философия на религията. Природният темперамент и интелектуални влечения също съществено влияят на типа религиозна философия. Професията, семейството и роднините, всичко това влияе на еволюцията на личните жизнени ценности. 101.7.2.1113.8. Философията на религията проистича от основополагащия растеж на идеи и от емпиричния живот, при което и едното, и другото се модифицират от тенденцията за подражаване на партньорите. Основателността на философските изводи зависи от дълбокото, искрено и проницателно мислене в съчетание с възприемчивостта към значенията и точността на оценките. Моралните страхливци никога не постигат висотата на философската мисъл, за да се издигнат на нови нива на опита и да се опитат да изследват неизследваните области на интелектуалния живот, се изисква мъжество. 101.7.3.1114.1. И веднага се появяват нови системи от ценности, по-новому се определят принципите и нормите, преразглеждат се обичаите и идеалите, постига се някаква идея за Бога, която се съпровожда с разширяващи се представи за отношението към Него. 101.7.4.1114.2. Огромното различие между религиозната и нерелигиозна философия на живота се заключава в природата и нивото на осъзнаване на ценностите, а също така и в това, което е обект на предано отношение. Съществуват 4 фази в еволюцията на религиозната философия. Такъв опит може да стане чисто конформистки, подчиняващ се на традициите и властите.
Или той може да се удовлетворява с незначителни постижения, достатъчни само за това, да осигури устойчивостта на всекидневното съществуване, и за това бързо се спира на това случайно ниво. Такива смъртни смятат, че всичко ще се нареди от само себе си. Третата група се издига до нивото на логическата интелектуалност, където обаче се спира в своето развитие вследствие на робската зависимост от културата. Наистина е обидно да се види как гигантският интелект здраво удържа жестоко надмощие над културната кабала. Толкова печално е да бъдат наблюдавани тези, които заменят своята зависимост от културата на материалистичните окови за това, което погрешно се нарича наука. Четвъртото ниво на философията постига свобода от всякакви обикновени и традиционни ограничения и се решава да мисли, действа и живее честно, предано, безстрашно и правдиво. 101.75.1114.3 Пробен камък на всяка религиозна философия е нейната способност или неспособност да различава реалностите на материалния и духовния светове при едновременно осъзнаване на техните обединения в интелектуалните усилия и социалното служене. Благоразумната философия не смесва Божието с кесаревото. Тя не признава като заместител на религията и естетическия култ, ако е основан само на чудеса. 101.76.1114.4 Философията преобразува примитивната религия, която в значителна степен беше приказка, породена от съзнанието, в жив опит във възходящите ценности на космическите реалности. 8. Вярата и вярването. 101.81.1114.5 Вярването достига нивото на вярата, когато започва да мотивира живота и да определя начина на живот. Приемането на едно учение за вярно не е вяра, това е само вярване. Точно така не са вяра и увереността или убедеността. Състоянието на разума достига нивото на вяра само тогава, когато тя оказва решаващо влияние върху начина на живот. Вярата е жив атрибут на неподправен личностен религиозен опит. Човекът вярва в истината, възхищава се от красотата и почита добродетелта, но не им се покланя. Такова присъщо на спасителната вяра отношение е съсредоточено само върху Бога, който е олицетворение на всички тези атрибути и безкрайно повече. 101.82.1114.6 Вярването винаги е ограничаващо и свързващо, вярата, разширяваща и освобождаваща. Вярването задържа, вярата освобождава. Но живата религиозна вяра е нещо повече от съвкупност от благородни вярвания, тя е нещо повече от възвишена философска система, тя е жив опит, свързан с духовни значения, божествени идеали и висши ценности, тя е знание за Бога и служене на човека. Вярването може да стане принадлежност на групата, но вярата трябва да бъде лична. Теологичните вярвания могат да бъдат внушени на групата, но вярата може да се пробуди само в сърцето на индивидуалния вярващ. 101.83.1114.7 Вярата фалшифицира оказаното доверие, когато си позволява да отрича реалността и да натрапва на своите привърженици измислено знание. Вярата става изменница, когато поощрява предателството на интелектуалната целостност и принизява верността на висшите ценности и божествени идеали. Вярата никога не се отдръпва от необходимото решаване на проблемите на смъртния живот. Живата вяра не поощрява фанатизма, гоненията и нетолерантността. 101.84.1115.1 Вярата никога не сковава творческото въображение, тя е свободна от неразумното и предвзето отношение към научните открития. Вярата вдъхва живот на религията и принуждава религиозния човек геройски да върви през живота, запазвайки вярност към златното правило. Пламенността на вярата се определя от знанията, а нейните усилия са прелюдията към възвишения покой. 9. Религията и моралът. 101.91.1115.2 Никакво религиозно откровение не може да се смята за автентично, ако не признава налаганите от етическите задължения изисквания, създадени и развити от предшестващата еволюционна религия. Откровението неизменно разширява етическия хоризонт на еволюционната религия и така неизменно разширява нравствените задължения на всички предишни откровения. 101.92.1115.3 Когато вие събирате смелост да критикувате примитивната религия на човека, или религията на примитивния човек, следва да помните, че трябва да съдите за такива диваци и да оценявате техния религиозен опит в съответствие с тяхната просветеност и ниво на съзнание. Би било грешка да съдите за религиите на другите хора през призмата на своите собствени критерии за знания и истина. 101.93.1115.4 Истинската религия е тази възвишена и дълбока увереност на душата, която настоятелно убеждава човека в погрешността на неверието в еморонтийните реалности, съставящи неговите висши етически и нравствени представи, неговото висше тълкуване на най-големите ценности на живота и на най-дълбоките реалности на Вселената. И такава религия е просто опит за подчиняване на интелектуалната привързаност към висшите повели на духовното съзнание. 101.94.1115.5 Стремежът към прекрасното е част от религията само до толкова, доколкото е етичен и в тази степен, в която той обогатява представата за нравственото.
Изкуството е религиозно само тогава, когато е проникнато от цел, породена от висока духовна мотивация. 101.95.1115.6 Просветленото духовно съзнание на цивилизования човек има отношение не толкова към някакво специфично интелектуално вярване или особен начин на живот, колкото към откриването на истината на живота, добродетелния и правилен метод на реагиране на повтарящи се ситуации от смъртното съществуване. Нравственото съзнание е само название за признаване на осъзнаването от човека на тези физически и формиращи се емурантийни ценности. На всекидневното управление и ръководство, на които човекът е длъжен да се подчинява поради повелята на чувството за дълг. 101.96.1115.7 Макар и признавайки несъвършенството на религията, можем да открием минимум две практически проявления на нейната природа и функции. 101.97.1115.81 Тенденцията на духовното пробуждане и философско въздействие на религията принуждават човека да пренесе оценката на нравствените ценности непосредствено във външната среда, в делата на своите ближни. Това е етическата реакция на религията. 101.98.1115.92 Религията създава в човешкия разум одухотвореното съзнание за божествената реалност, основано на предшестващите концепции за нравствените ценности и извлечено от тях с помощта на религиозната вяра, а също и съгласувано с наложените над тях представи за духовните ценности. Така религията става блюстител на смъртните дела, форма на възвишено нравствено доверие и увереност в реалността, усъвършенстваните реалности на времето и безсмъртните реалности на вечността. 101.99.1116.1 Религиозната вяра се превръща в свързващото звено между нравственото съзнание и духовните представи за вечната реалност. Религията се превръща в пътя за освобождаване на човека от ограниченията на временния и естествен свят и придобиване на небесните реалности на вечния и духовен свят, използвайки метода за спасение, постепенната емурантийна трансформация. 10. Религията като освободител на човека. 101.101.1116.2 Разумният човек знае, че той е дете на природата, частица от материалната вселена, подобно на това той не вижда съхраняването на индивидуалната личност в движенията и напреженията, присъщи на математическото ниво на енергийната вселена. Човек няма да може някога да постигне духовна реалност и чрез изучаването на физическите причини и следствия. 101.102.1116.3 Освен това човек знае, че е част от космоса на идеите. Но макар идеята да може да преживее смъртния живот, самата идея няма нищо, което да свидетелства за продължаване живота на човека, притежаващ такава идея. Така, даже изчерпвайки възможностите на логиката и рационалните аргументи, логикът или рационалистът никога няма да могат да разкрият вечната истина за спасението на личността. 101.103.1116.4 Материалното ниво на закона осигурява непрекъснатост на причинността, нескончаемото противодействие, което е следствие на предшестващото действие. Нивото на разума предполага увековечаване на непрекъснатостта на идеята, нескончаемия поток концептуални потенции, излизащи от предшестващите представи. Но нито едно от тези вселенски нива не разкрива на любознателния смъртен човек пътя към спасението от частичността на статута и непоносимата неопределеност, причината за която се заключава в усещането на преходността на своята реалност във вселената, тленността на своята личност, обречена на унищожение след изтощаването на ограничените запаси от жизнена енергия. 101.104.1116.5 Само следвайки емурантийния път, водещ към духовна проницателност, човек е способен да разбие оковите, присъщи на неговия смъртен статут във Вселената. Енергията и разумът действително изхождат от рая и божеството, но нито енергийните, нито интелектуалните способности на човека изхождат непосредствено от райското божество. Само в духовен смисъл човекът е дете Божие. Това е вярно поради факта, че по-настоящем райският баща дарява човека и пребивава в него само в духовен смисъл. Човечеството никога няма да може да открие божествеността, освен като следва пътя на религиозния опит и истинската религиозна вяра. Вероизповедното приемане на истината за Бога позволява на човека да се освободи от строгите рамки на материалните ограничения и му дава обоснована надежда за уверен преход от материалния свят, където настъпва смърт, в духовния свят, където животът е вечен. 101.105.1116.6 Предназначението на религията не е в това, да удовлетвори любопитството, което извиква Бог, а по-скоро в това, да даде интелектуално постоянство и философска надежност, да стабилизира и обогати човешкия живот за сметка на сливането на смъртното с божественото, частичното с съвършеното, човека с Бога. Именно в религиозния опит представите на човека за идеалното се изпълват с реалност. 101.106.1116.7 Не е възможно нито научно, нито логическо доказателство за божествеността. Само с единия разум е невъзможно да се обоснуват ценностите и добродетелите на религиозния опит. Но извечна истина е, този, който желае да изпълни волята на Бога, ще разбере състоятелността на духовните ценности.
Това е предел за онова, което може да бъде предложено на смъртно ниво като доказателства за реалността на религиозния опит. Такава вяра предлага единственото спасение от захвата на механичния свят и лъжливите представи, възникващи поради несъвършенствата на интелектуалния свят. В това, което се отнася до продължаване на съществуването на индивидуалната личност, тя е единственият открит изход от задънената улица на смъртното мислене. Тя е единственият път за завършване на реалността, ключът към вечния живот във вселенското творение на любовта, закона, единството и постепенното придобиване на божеството. 101.107.1117.1. Религията успешно излекува човека от чувството на идеалистична изолация или духовна самота. Тя приема вярващия като Божий син, гражданин на нова, изпълнена със смисъл вселена. Религията убеждава човека в това, че следвайки светлината на праведността, която той чувства в своята душа, той с това отъждествява себе си с плана на безкрайния и предназначенията на вечния. Такава освободена душа веднага започва да възприема тази нова вселена като свой дом. 101.108.1117.2. Когато преживеете подобна трансформация във вярата, вие преставате да бъдете покорна частица на математическия космос и ставате притежаващ воля син на всеобщия баща. Такъв освободен син вече не е самотен в своето сражение с непоносимата съдба, прекратяването на временното съществуване, той вече не се бори с цялата природа без никакви надежди за успех, него вече не го изважда от равновесие парализиращият страх от това, че може би се е доверил на безнадежден фантом или е свързал своите надежди с причудливо заблуждение. 101.109.1117.3. Бератното, сега синовете на Бога съвместно встъпват. Сражение в името на тържеството на реалностите над сенките на незавършеността на битието. Най-после всички създания разбират факта, че в небесната борба за придобиване на вечен живот и божествен статут Бог и цялото божествено воинство на практически безкрайната вселена са на тяхна страна. Такива освободени от вяра. Синове несъмнено са встъпили в протичащата във времето борба на страната на висшите сили и божествените личности на вечността. За тях сега се сражават даже летящите по своите орбити звезди. Най-после те гледат вселената отвътре, от гледната точка на Бога, и неопределеността на материалната изолация се преобразува в увереността на вечното духовно развитие. Даже самото време става само сянка на вечността, хвърляна от райските реалности върху движещото се одеяние на пространството. 101.101.1117.4, представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Урантия. Документ 101 части съдържание. Документ 103. Документ 102. Основите на религиозната вяра. 102.01.1118.1. За невярващия материалист човекът е само еволюционна случайност. Неговите надежди за продължаване на живота са плод на смъртното въображение. Неговите страхове, любов, желания и убеждения са само реакция на случайни съчетания на някои безжизнени атоми на материята. Никаква проява на енергия или изражение на доверието няма да могат да го пренесат отвъд гроба. Благочестивият труд и въодушевяващият гений на най-добрите представители на човечеството са обречени на унищожение чрез смъртта, дългата и самотна нощ на вечното забвение и гибелта на душата. Неизразимото отчаяние е единствената награда на човека за живота му, преживян в труд под временното слънце на смъртното съществуване. Всеки нов ден бавно и вярно затяга примката на безжалостната съдба, която по решение на враждебната и безпощадна материална вселена ще бъде завършващо оскърбление на всичко прекрасно, благородно, възвишено и добродетелно в човешките желания. 102.02.1118.2. Но пределът на човека в неговото вечно предназначение не е в това, такова видение е само вик на отчаяние на заблудилата се душа, отклонила се от пътя в духовен мрак, продължаваща своята борба пред лицето на механистичната софистика на материалната философия и ослепена от объркванията и изкривяванията, с които е изпълнено сложното знание. И цялата тази съдба на безизходността, цялата тази съдба на отчаянието завинаги се разсейва от едно смело усилие на вярата, произлизащо от най-скромното и необразовано от Божиите деца на земята. 102.03.1118.3. Тази спасителна вяра се ражда в човешкото сърце, когато нравственото съзнание на човека разбира, че човешките ценности могат да бъдат преобразувани в смъртен опит от материални в духовни, от човешки в божествени, от временни във вечни. 1. Религиозната убеденост. 102.1.1118.4. Превръщането на примитивното и еволюционно чувство за дълг на човека в повисоката и надежна вяра във вечните реалности на откровението се обяснява с дейността на настройчика на съзнанието. За да може човекът да разбере пътя на вярата, път, водещ към висше постижение, неговото сърце трябва да жадува за съвършенство. Всеки човек, решил да изпълнява божествената воля, познава пътя на истината. Буквално вярно е, човешкото е нужно да го познаеш, за да го обикнеш, но божественото трябва да го обичаш, за да го познаеш. Но честните колебания и искрени съмнения не са грях. Такова отношение само задържа постепенното движение към придобиването на съвършенство.
Детската доверчивост е ключът към царството на небесния възход, но прогресът като цяло зависи от енергичното проявление на твърдата и дълбока вяра на зрелия човек. 1.02, 1.2, 1119.1. Научните доводи са основани на емпиричните факти на времето. Религиозната вяра строи своите доводи от позицията на духовната програма на вечността. Истинската мъдрост ни убеждава да позволим на вярата чрез религиозна проницателност и духовна трансформация да направят за нас това, в което са безсилни знанията и разсъжденията. 1.02, 1.3, 1119.2. Разкриването на истината на Урантия, обречена на изолация след бунта, твърде често се смесваше с изявленията на частични и преходни космологии. Истината остава неизменна от поколение на поколение, но съпътстващите учения за физическия свят се изменят от ден на ден, от година на година. Не следва да се омаловажава вечната истина само поради това, че тя се оказва в съседство с устарели идеи, засягащи материалния свят. Колкото повече научни факти знаете, толкова по-малка може да бъде вашата увереност, колкото по-религиозни ставате, толкова по-голяма става вашата убеденост. 1.02, 1.4, 1119.3, научната достоверност води своето начало изцяло от интелекта. Религиозната убеденост изхожда от самите основи на цялата личност. Науката апелира към разбирането на ума, религията апелира към лоялността и предаността на тялото, разума и духа, към цялата личност. 1.02, 1.5, 1119.4, Бог е толкова всецяло реален и абсолютен, че никой материален признак или демонстрация на така нареченото чудо не могат да служат като потвърждение на неговата реалност. Ние винаги ще го познаваме за това, защото му се доверяваме и нашата вяра в него е изцяло основана на нашето лично участие в божествените проявления на неговата безкрайна реалност. 1.02, 1.6, 1119.5, вътрешният настройчик на съзнанието неизбежно пробужда в душата на човека истинската и търсеща жажда за съвършенство заедно с ненаситно любопитство, което може адекватно да се удовлетвори само в общуване с Бога, божествения източник на този настройчик. Жадуващата човешка душа не е съгласна на по-малко от лично познаване на живия Бог. Бог може да бъде колкото искате по-голям от висшата и съвършена навствена личност, но за нашата ненаситна и крайна представа той не може да бъде нещо по-малко. 2. Религията и реалността. 1.02, 2.1, 1119.6, наблюдателните умове и проницателните души ще познаят религията, срещайки я в живота на своите ближни. Религията не изисква определение, ние всички знаем нейните социални, интелектуални, нравствени и духовни плодове. И всичко това произлиза от факта, че религията е достояние на човечеството, тя не е плод на културата. Разбира се, субективната представа за религията продължава да запазва човешки черти, изпълнена с кабалата на невежеството, робската зависимост от суеверията, лъжите на софистиката и заблужденията на лъжливата философия. 1.02, 2.2, 1119.7, една от характерните особености на истинската религиозна убеденост се заключава в това, че независимо от абсолютността на утвърдената и непоколебима позиция, духът на нейното изражение е толкова сдържан и умерен, че тя никога няма да остави ни най-малкото впечатление за самоувереност или егоистична екзалтация. Мъдростта на религиозния опит е парадоксална с това, че тя недвусмислено е рожба и на човека, и на настройчика. Религиозната сила не е продукт на лични привилегии на индивида, а следствие от възвишеното партньорство на човека и вечния източник на всяка мъдрост. Затова думите и действията на истинската и честна религия стават непреодолим авторитет за всички просветени смъртни. 1.02, 2.3, 1119.8, факторите на религиозния опит лошо се поддават на определение и анализ, но не е трудно да забележимо, че хората, за които религията е станала втора природа, живеят и действат така, сякаш се намират в присъствието на вечния. Вярващите хора реагират на този временен живот така, сякаш безсмъртието вече се намира в пределите на тяхната власт. В живота на такива смъртни има здрава самобитност и спонтанност на изражението, завинаги отделяща ги от техните събратя, които са попили в себе си само мъдростта на света. Създава се впечатлението, че вярващите успешно се освобождават от изнорителното бързане и мъчителния стрес, с които се съпровождат злополучията, присъщи на скоротечните потоци на времето, устойчивостта на тяхната личност и спокойствието на характера са необясними за законите на физиологията, психологията и социологията. 1.02, 2.4, 1120.1, времето е постоянен фактор в придобиването на знания. Даровете на религията са достъпни веднага, независимо от важността на растежа в благодат, явния прогрес във всички аспекти на религиозния опит. Знанието е вечно търсене, вие винаги научавате нещо ново, но сте неспособни някога да стигнете до пълно знание на абсолютната истина. Единствено само знанието не дава абсолютна увереност, само все по-голяма вероятност за приближение, но духовно озарената религиозна душа знае, при това знае сега,
И при все това тази най-дълбока и положителна увереност не довежда до това, здравомислещият вярващ да започне да проявява по-малки интереси към излитанията и паданията по пътя на развитието на човешката мъдрост, материалната страна на която се ограничава с постиженията на бавно прогресираща наука. 1.02.2.5.1120.2 Даже научните открития не са истински реални в емпиричното съзнание на човека, докато не им бъде дадено обяснение и не бъде открита тяхната взаимовръзка, докато техните съществени факти не станат действително значение благодарение на включването в мисловните потоци на разума. Смъртният човек гледа даже на своето физическо обкръжение от нивото на разума, в перспективата на психологическото възприятие. Затова не е удивително, че предлагайки изключително цялостно тълкуване на Вселената, човек се стреми да отъждестви това енергийно единство на своята наука с духовното единство на своя религиозен опит. Разумът е единство, смъртното създание съществува на нивото на разума и възприема вселенските реалности през призмата на умствените си способности. Гледната точка на разума не разкрива екзистенциалното единство на източника на реалността, първия източник и център, но тя е способна да предаде и някога ще предаде на човека емпиричния синтез на енергията, разума и духа като висшето същество. Но разумът никога няма да се здобие с успех в това обединение на разнообразните проявления на реалността, не притежавайки ясно съзнание за материалните неща, интелектуалните значения и духовните ценности. Само в хармония с триединството на функционалната реалност има единство и само в единството има лично удовлетворение от реализацията на космическото постоянство и последователност. 1.02.2.6.1120.3 В човешкия опит единството най-добре се изразява в философията. И макар че плътта на философската мисъл трябва винаги да се основава на материалните факти, душата и енергията на истината на истинските движещи сили на философията е духовна проницателност на смъртните. 1.02.2.7.1120.4 По своята природа еволюционният човек не намира удоволствие в упорития труд. За да не изостава жизненият опит на човека от настойчивите изисквания и подбуди на растящия религиозен опит, е необходима постоянна активност в областта на духовния растеж, интелектуалното развитие, разширяването на фактическите знания и социалното служене. Истинската религия е невъзможна отделно от високата активност на личността. Затова най-ленивите хора често бягат от строгостта на истинската религиозна дейност с помощта на изкусна самозаблуда, стремейки се да намерят убежище в лъжливото укритие на стереотипните доктрини и догми. Но истинската религия е жива. Интелектуалното закостеняване на религиозните концепции е равносилно на духовна смърт. Вие сте неспособни да си съставите представа за религията без идеи, но когато религията се свежда само до идеи, тя престава да бъде религия и става само разновидност на човешката философия. 1.02.2.8.1121.1 Има и други типове неустойчиви и недисциплинирани. Души, готови да използват сантименталните религиозни идеи за бягство от дразнещите изисквания на живота. Когато някои нерешителни и покорни смъртни се опитват да се избавят от непоносимия гнет на еволюционния живот, на тях им се струва, че религията, такава, каквато я виждат те, предлага най-близкото убежище, най-краткия път за спасение. Но мисията на религията се заключава в това, да подготви човека за смело и даже героично противостояне на превратностите на живота. Религията е висше дарование на еволюционния човек, единственото, което му позволява да живее и да бъде твърд, сякаш виждайки този, който е невидим. Що се отнася до мистицизма, то той често бива сходен с оттегляне от живота и се приема от тези хора, на които не е по душа по-трудоемката религиозна дейност, присъща на открития религиозен живот в общуването с хората. Истинската религия трябва да действа. Поведението ще бъде следствие на религията, когато човекът действително я овладее, или поточно, когато на религията бъде позволено да овладее човека. Религията никога няма да се удовлетвори само с едното разсъждение или пасивното чувстване. 1.02.2.9.1121.2 Ние не си затваряме очите пред факта, че религията често пъти действа неразумно, даже нерелигиозно, но тя действа. Религиозните заблуждения водеха до кървави преследвания, но от памтивека религията се отличаваше с дейност, тя е активна. 3. Знанието, мъдростта и проницателността. 1.02.3.1.1121.3 Непълноценността на интелекта или оскъдността на образованието са неизбежно препятствие за високите религиозни постижения, тъй като толкова мизерно духовно обкръжение лишава религията от нейния главен канал за философско съприкосновение със света на научното знание. Интелектуалните фактори на религията са важни, но тяхното прекомерно развитие е не по-малък ограничаващ и сдържащ фактор. Религията трябва постоянно да се труди в условията на един принудителен парадокс, необходимостта от ефективно използване на мисълта, в същото време съмнявайки се в духовната полза от всяко мислене. 1.02.3.2.1121.4 Религиозните спекулации са неизбежни, но винаги пагубни, спекулацията неизменно фалшифицира своя обект. Спекулацията се стреми да превърне религията в нещо материално или хуманистично и така, по пътя на прякото вмешателство в ясността на логическите мисли, косвено принуждава религията да се представи
като функция на временния свят, същия този свят, на който тя трябва да служи като вечно противопоставяне. Затова религията винаги ще се характеризира с парадокси, причината за които се заключава в отсъствието на емпирична връзка между материалните и духовни нива на Вселената, еморонтийните мута, свърхфилософската възприемчивост и разпознаването на истината и усещането на единство. 1.02.3.3.1121.5 Материалните чувства, човешките емоции, водят непосредствено към мирни действия, егоистични актове. Религиозната проницателност, духовните мотивации водят непосредствено към религиозни действия, безкорисни актове на социалното служене и алтуистичното човеколюбие. 1.02.3.4.1121.6 Религиозната страст е неотолимо търсене на божествена реалност. Религиозният опит е осъзнаването на това, че си придобил Бога. А когато човек действително намери Бога, душата му се препълва с толкова неописуемия и неудържим възторг на откриването, че го овладява потребност от любвеобилно служене и общуване със своите по-малко просветлени събратя, не за да разказва, че е открил Бога, а за да излее над тях препълващата душата му вечна добродетел, да оживи и облагороди с нея своите ближни. Неподправената религия води до разширяване на социалното служене. 1.02.3.5.1122.1 Науката, знанието води до фактическо осъзнаване, религията, опитът води към ценностно осъзнаване, философията, мъдростта води към координирано осъзнаване, откровението, заменящо еморонтийните мута, води към осъзнаването на истинската реалност, координацията на съзнанието, отразяващо факти, ценности и истинска реалност, е осъзнаването на реалността на личността, максималността на битието, заедно с вярата във възможността за оцеляване на дадената конкретна личност. 1.02.3.6.1122.2 Знанието води до разделение на хората, пораждайки социални слоеве и касти. Религията води към служене на хората, създавайки етика и алтруизъм. Мъдростта води към по-високо и успешно съдружие както на идеи, така и на хора. Откровението освобождава хората и им помага да застанат на пътя на вечния подвиг. 1.02.3.7.1122.3 Науката класифицира хората, религията обича хората, такива като вас, мъдростта различава хората по достоинство, откровението прославя човека и разкрива неговата способност да бъде партньор на Бога. 1.02.3.8.1122.4 Науката напразно се опитва да създаде братство на културата, религията поражда братството на духа. Философията се стреми към братството на мъдростта, откровението изобразява вечното братство, райския корпус на завършилите. 1.02.3.9.1122.5 Знанията пораждат гордост от факта на личността. Мъдростта е осъзнаване на значението на личността. Религията е опит за познаване на ценността на личността. Откровението е увереността в запазването на личността след смъртта. 1.02.3.1.0.1122.6 Науката се опитва да идентифицира, анализира и класифицира отделните части на безкрайния космос. Религията обхваща идеята за цялото, целия космос. Философията се опитва да свърже материалните части на науката с постиганата от духа концепция за цялото. Там, където такъв опит е недостъпен за философията, откровението се здобива с успех, потвърждавайки, че космическият кръг е всеобщ и вечен, абсолютен и безкраен. Следователно този космос на безкрайния аз съм е безпределен, безграничен и всеобхватен, извънвремеви, извънпространствен и безусловен. И ние свидетелстваме, че безкрайното аз съм е и бащата на Михаил Небадонски, и богът на човешкото спасение. 1.02.3.1.1122.7 Науката показва божеството като факт, философията. Представя идеята за абсолюта, религията вижда Бога като любяща духовна личност. Откровението потвърждава единството и факта на божеството, идеите за абсолюта и духовната личност на Бога и освен това представлява тази концепция в качеството на нашия баща, съобщия факт на съществуването, вечните идеи на разума и безкрайния дух на живота. 1.02.3.1.2.1122.8 Стремежът към знание е наука, стремежът към мъдрост е философия, любовта към Бога е религия, жаждата за истина е откровение. Но именно вътрешният настройчик на съзнанието съединява в човека чувството за реалност с духовното вникване в космоса. 1.02.3.1.3.1122.9 В науката идеята предшества нейното осъзнато. Изражение, в религията, опитът за осъзнаване предшества изразяването на идеята. Съществува огромно различие между еволюционната воля да вярваш и творението на просветения ум, религиозната проницателност и откровение, волята, която вярва. 1.02.3.1.4.1122.10 В процеса на еволюцията религията често води човека към създаване на собствени представи за Бога. Откровението демонстрира феномена на Бога, развиващ самия човек, докато в земния живот на Христос Михаил ние виждаме феномена на Бога, разкриващ себе си на човека. Еволюцията се стреми да направи Бога човекоподобен, откровението се стреми да направи човека богоподобен.
02-3-15-1122,11. Науката бива удовлетворявана само от първопричини, религията, от върховна личност, философията, от единство. Откровението утвърждава единството и благотворността и на трите. Вечната реалност е благо за Вселената, а не лъжливи временни представи за пространственото зло. В духовния опит на всички личности е извечна истината за това, че реалното е доброто и че доброто е реалното. 4. Фактът на опита. 1.02.4.1.1123.1. Благодарение на присъствието във вашия разум на настройчика на съзнанието, познаването на разума на Бога за вас не е по-голяма тайна, отколкото осъзнаването на своята способност да се познае всеки друг разум, човешки или свръхчовешки. В религията и общественото съзнание има обща черта, те се основават върху осъзнаване на съществуването на други интелекти. Методът, с помощта на който сте способни да възприемете нечия идея като ваша собствена, е същият този метод, с помощта на който можете да позволите на разума, който е бил в Христа, да бъде също така и във вас. 1.02.4.2.1123.2. Какво е човешкият опит? Това е просто взаимодействие между активното и питащо аз и всяка друга активна и външна реалност. Голямата част от опита се определя от дълбочината на представите и мярката за всеобхватност на възприятието на реалностите на външния свят. Движението на опита е равно по сила на изчакващото въображение и остротата на сензорното откритие на външните качества на възприемаемата реалност. Фактът на опита е открит в самосъзнанието и в наличието на други реалии, други неща, други разуми и други духове. 1.02.4.3.1123.3. Още на най-ранния етап човекът осъзнава, че не е самотен в света или във Вселената. В него се изработва естествено спонтанно самосъзнание за съществуването и на други интелекти в средата, окръжаваща неговото собствено аз. Вярата преобразува този естествен опит в религия, във възприемане на Бога като реалност, източник, същност и цел на друга разумност. Но такова познаване на Бога винаги и извечно е реалност на личния опит. Ако Бог не беше личност, той нямаше да може да стане жива част от реалния религиозен опит на човешката личност. 1.02.4.4.1123.4. Елементът на заблуждение, присъстващ в религиозния опит на човека, е право пропорционален на съдържанието в него на материализъм, оскверняващ духовната концепция за всеобщия баща. Пред духовното придвижване на човека във Вселената се заключава в опита за освобождаване на себе си от такива погрешни идеи за същността на Бога и за реалността на чистия и истински дух. Божеството е нещо повече от духа, но духовният подход е единствено възможен за възходящия човек. 1.02.4.5.1123.5. Молитвата действително е част от религиозния опит, но съвременните религии отделят твърде много внимание, при това нерядко забравяйки за посъщественото общуване, поклонението. Поклонението задълбочава и разширява способността на разума за рефлексия. Молитвата може да обогати живота, но именно поклонението озарява съдбата. 1.02.4.6.1123.6. Бълбооткровената религия представлява обединяващия елемент на човешкото битие. Откровението обединява историята, координира геологията, астрономията, физиката, химията, биологията, социологията и психологията. Духовният опит е истинската душа на човешкия космос. 5. Върховността на целенасочения потенциал. 1.02.5.1.1123.7. Макар че установяването на факта на вярването не е еквивалентно на установяването на факта за това, което е обект на вярването, при все това еволюционното развитие на примитивния живот до статута на личността действително демонстрира факта на изначалното съществуване на потенциала на личността. Във времевите вселени потенциалното винаги превъзхожда актуалното. В еволюиращия космос потенциално е това, което трябва да бъде, а това, което трябва да бъде, е постепенното разкриване на целенасочените повели на Божеството. 1.02.5.2.1124.1. Същата тази целенасочена върховност се проявява в развиващата се в човешкия разум способност за формиране и възприемане на идеите, превръщане на примитивния животински страх във все по-благоговейно отношение към Бога и все по-дълбок трепет пред Вселената. При първобитния човек религиозният страх превъзхождаше вярата и господстващото положение на потенциалните същности на духа по отношение на актуалните същности на разума се проявява тогава, когато този малодушен страх се преобразува в жива вяра, вяра в духовните реалности. 1.02.5.3.1124.2. Психологизацията е приложима към еволюционната религия, но не към духовната по своята природа религия на личния опит. Човешкият морал е способен да признава ценности, но само религията може да запази, възвиси и удохотвори такива ценности. Но независимо от подобни действия, религията е нещо повече от имащ емоционален характер морал. Религията се отнася към морала така, както любовта към дълга, както синовството към служенето, както същността към субстанцията. Моралът разкрива един всемогъщ извършител, божество, на което служат. Религията разкрива един любвеобилен баща, Бога, на когото се покланят и когото обичат.
Това е така, защото духовната потенциалност на религията преобладава над актуалността на дълга на еволюционния морал. 6. Несъмнеността на религиозната вяра. 1.02.6.1.1124.3. Философското унищожаване на религиозния страх и постоянният прогрес на науката в огромна степен спомагат за отмирането на лъжливите богове, и макар че такива загуби от измислените от човека божества могат за известно време да затъмнят духовния взор, те унищожават това невежество и суеверие, които в течение на толкова дълго време скриваха образа на живия бог на вечна любов. Отношението между създанието и създателя е жив опит, динамична религиозна вяра, не поддаваща се на точно определение. Да бъде изолирана част от живота и да бъде наречена тя религия, означава да бъде разрушен животът и да бъде изкривена религията. Именно за това богът на поклонението изисква или пълна преданост, или никаква. 1.02.6.2.1124.4. Боговете на примитивните хора бяха само техни собствени сенки, живият бог е божествената светлина, временните прекъсвания на която образуват извънпространствените сенки на цялото творение. 1.02.6.3.1124.5. Религиозният човек на философското постигане вярва в личностния бог на личното спасение, нещо повече от реалност, ценност, ниво на постижение, възвишен процес, преобразуване, пространствено време и предел, идеализация, персонализацията на енергията, същността на гравитацията, човешка проекция, идеализацията на аз, а, природния стремеж нагоре, склонността към добродетели, постъпателното движение на еволюцията или съвършената хипотеза. Религиозният човек вярва в бога на любовта. Любовта е същността на религията и източникът на високоразвитата цивилизация. 1.02.6.4.1124.6. В религиозния опит на индивида вярата преобразува философския бог на възможностите в спасителния бога на увереността. Скептицизмът може да отправя предизвикателства към теологичните теории, но увереността в надежността на личния опит укрепва истинността на това вероучение, което е прераснало във вяра. 1.02.6.5.1124.7. Убеденото отношение към Бога може да бъде резултат от разумна аргументация, но индивидът познава Бога само чрез вярата, чрез личния опит. В много от това, което се отнася до живота, е необходимо да се отчита и възможността, но влизайки в съприкосновение с космическата реалност, може да се усети увереност, когато такива значения и ценности се постигат с жива вяра. Позналата Бога душа има смелостта да каже, аз знам, даже ако невярващият се съмнява в това знание за Бога, отричайки такава увереност поради това, че тя не докрай се подкрепя от интелектуалната логика. На всеки такъв съмняващ се вярващ може само да се отговори, ти откъде знаеш, че аз не знам. 1.02.6.6.1125.1. Макар че разумът винаги може да се усъмни във вярата, вярата винаги може да допълни и разума, и логиката. Разумът създава вероятност, която вярата е способна да трансформира в нравствена увереност и даже в духовен опит. Бог е първата истина и последният факт, затова цялата истина произлиза от Него, докато всички факти съществуват по отношение на Него. Бог е абсолютната истина. Можеш да познаеш Бога като истина, но за да разбереш, да обясниш Бога, е необходимо да изучиш факта на Вселената на Вселените. Само живата вяра е способна да прекоси огромната пропаст между опита на истината на Бога и невежеството по отношение на факта на Бога. Само единият разум е неспособен да постигне хармония между безкрайната истина и вселенския факт. 1.02.6.7.1125.2. Вярването може да бъде неспособно да се бори с нерешителността и да се справя с страха, но вярата неизменно удържа победа над съмнението, тъй като тя винаги е и положителна, и жива. Положителното винаги притежава предимство пред отрицателното, истината, пред заблуждението, опитът, пред теорията, духовните реалности, пред изолираните факти на времето и пространството. Убедителното свидетелство за тази духовна увереност са социалните плодове на духа, истинският духовен опит на вярващите хора. Иисус каза, ако се обичате един друг, както ви обичам аз, то всеки ще знае, че вие сте мои ученици. 1.02.6.8.1125.3. За науката Бог е възможност, за психологията, желателност, за философията, вероятност, за религията, увереност, действителност на религиозния опит. Разумът изисква философията, неспособна да намери Бога на вероятността, да се отнася с голямо уважение към тази религиозна вяра, която е способна да намери и намира Бога на увереността. Науката също не следва да пренебрегва религиозния опит на това основание, че той се строи върху доверчивост, поне до тогава, докато тя продължава да изхожда от предположението, че интелектуалните и философски дарования на човека се предшестват от дълъг ред намаляващи интелектуални способности, започвайки с примитивния живот, изцяло лишен от някакво мислене и чувства. 1.02.6.9.1125.4. Фактите на еволюцията не следва да се противопоставят на истината, заключваща се в реалността на увереността, която се ражда в духовния опит на религиозния живот на богопознания смъртен. Разумният човек е длъжен да престане да разсъждава като дете и да се опита да се обърне към последователната логика на
Възрастните хора, логика, която допуска представа за истината наред с наблюдаването на факта. Научният материализъм доказа своята несъстоятелност, тъй като всеки път, сблъсквайки се с периодично възникващото вселенско явление, той повтаря своите обикновени възражения, смятайки това, което бива признавано за висшестоящо, като следствие на това, което бива признавано за подолустоящо. Последователността изисква признаване на целенасочена дейност на Създателя. 1026-1125,5 Органичната еволюция е факт, целенасочената, или постепенна еволюция е истина, правеща състоятелни противоречивите феномени на възходящите постижения на еволюцията. Колкото по-високо стига всеки ученик в своята наука, толкова повече той ще се отказва от теорията на материалистичния факт в полза на космическата истина за преобладаването на висшия разум. Материализмът понижава цената на човешкия живот, Евангелието на Исус в огромна степен възвисява и божествено възвеличава всеки смъртен. Смъртното съществуване следва да се представя като очарователен опит от осъзнаването на тази реалност, която се заключава в срещата между възходящото човешко начало и нисходящото и спасително божествено начало. 7. Неизбежността на божественото. 1.02.7.1.1126,1 Бидейки самосъществуващ, всеобщият баща е също така и самотълкуващ, той действително живее във всеки разумен смъртен. Но вие не можете да бъдете уверени в съществуването на Бога, докато не го познаете, синовството е единственият опит, който прави бащинството несъмнено. Вселената повсеместно се изменя. Една изменящата се вселена е зависима вселена, такова творение не може да бъде нито окончателно, нито абсолютно. Една крайна вселена изцяло зависи от пределното и абсолютното. Бог и вселената не са идентични, едното е причина, другото – следствие. Причината е абсолютна, безкрайна, вечна и неизменна, следствието е пространствено-времево и трансцендентално, но вечно изменящо се, вечно растящо. 1.02.7.2.1126,2 Бог е единственият самопричинен факт в цялата вселена. В него е отгатването на последователността, плана и предназначението на цялото творение на неща и същества. Повсеместно изменящата се вселена се регулира и стабилизира от абсолютно неизменни закони, навиците на неизменния Бог. Фактът на Бога, Божественият закон, е постоянен, истината за Бога, неговата връзка с вселените, е относително откровение, постоянно приспособявано към непрекъснато развиващата се вселена. 1.02.7.3.1126,3 Тези, които биха искали да измислят религия без Бог, приличат на хората, желаещи да събират плодове без дървета, да имат деца в отсъствие на родители. Следствие без причина е невъзможно, безпричинно е само аз съм. Фактът на религиозния опит предполага Бог и такъв Бог на личния опит трябва да бъде личностно божество. Вие не можете да се молите на химическа формула, да умолявате математическо уравнение, да се покланяте на хипотеза, да се облягате на постулат, да общувате с процес, да служите на абстракции или нежно да дружите с закон. 1.02.7.4.1126,4 Разбира се, много явно религиозни черти могат да имат нерелигиозни корени. Човек може с разума си да отрича Бога и да бъде морално добродетелен, предан, да почита родителите си, да бъде честен и даже идеалистичен. Човекът е способен да прояви в своята дълбочинно духовна основа множество чисто хуманистични качества и така, явно, да докаже истинността на своите твърдения, представени в защита на безбожната религия, но такъв опит е лишен от спасителни ценности, познаване на Бога и възход към Него. Такъв смъртен опит донася само социални, а не духовни плодове. Присадката определя същността на плода независимо от това, че жизнените сокове постъпват от корените на изначалните божествени способности както на разума, така и на духа. 1.02.7.5.1126,5 Интелектуалният признак на религията е увереността, философската характеристика, последователността, социалните плодове са любовта и служенето. 1.02.7.6.1126,6 Позналият Бога индивид не е този, който е сляп за трудностите или който не мисли за последствията, стоящи на пътя на откриването на Бога в лабиринта на суеверията, традициите и материалистичните тенденции на съвременността. Той се сблъсква с всички тези неблагоприятни обстоятелства, но удържа над тях победа, преодолява ги с помощта на живата вяра и независимо от тях постига висотите на духовния опит. Но много хора, притежаващи вътрешна увереност в Бога, действително се боят да заявят за своето чувство на увереност поради многобройността и хитростта на тези, които събират възражения и преувеличават трудностите, свързани с вярата в Бога. За да се търсят недостатъци, да се задават въпроси или да се изтъкват. Възражения не се изисква голям ум. Но наистина блестящ ум е нужен, за да отговори на тези въпроси и да разрешава подобни трудности. Вярата определено е най-прекрасният метод за разрешаване на всякакви повърхностни спорове. 1.02.7.7.1127,1 Ако науката, философията или социологията са готови да прибегнат към догматизъм в спора с пророците на истинската религия, то познаните Бога хора са длъжни да отговорят на такова необосновано доктринерство с помощта на този по-прозорлив догматизъм, който се ражда от несъмнеността на личния духовен опит.
Аз зная какво съм изпитал, защото съм син на Асъм. Ако наличният опит на вярващия противостои догма, то този син на вярата в емпирично познаваемия баща може да отговори с тази неопровержима догма, изявлението за това, че той е свързан с всеобщия баща чрез синовство. 1.02.7.8.1127.2 последователно догматична може да бъде само безусловната реалност, само абсолютът. Този, който застава на пътя на последователния догматизъм, рано или късно трябва да се окаже в властта на абсолюта на енергията, съобщността на истината и безкрайността на любовта. 1.02.7.9.1127.3 ако тези, които се придържат към нерелигиозен подход и космическа реалност, си позволяват да оспорват несъмнеността на вярата въз основа на нейната недоказаност, то притежаващият духовен опит човек може по същия начин да се обърне към догматичното възражение против фактите на науката и убежденията на философията, позовавайки се на това, че те също не са доказани, и те са такива емпирични явления в съзнанието на учения или философа. 1.02.7.1.1127.4 от всички видове вселенски опит ние можем да бъдем повече от всичко уверени в Бога, най-неизбежното от всички присъствия, най-реалният от всички факти, най-живата от всички истини, най-любящият от всички приятели и най-божествената от всички ценности. 8. Доказателствата на религията. 1.02.8.1.1127.5 най-висшето доказателство за реалността и ефективността на религията се заключава във факта на човешкия опит, а именно в това, че плашливият и подозрителен по природа човек, от раждането си надарен с силен инстинкт за самосъхранение и жадуващ спасение след смъртта, е готов напълно да се довери на своите най-дълбоки интереси по отношение на настоящата и бъдеща опека и ръководство на тази сила и същество, което в своята вяра той назовава Бог. В това се заключава най-важната истина на всяка религия. Що се отнася до изискванията, предявявани от тази сила или същество към човека в отговор на загрижеността и окончателното спасение, то няма две религии, които да се придържат към еднакви възгледи, фактически всичките в една или друга степен се различават в мненията си. 1.02.8.2.1127.6 оценявайки статута на всяка религия по еволюционната стълбица, най-добрият критерий за нея могат да бъдат нейните нравствени възгледи и етически норми. Колкото по-висш е типът религия, толкова по-голямо е взаимното поощрение, от една страна, от религията и, от друга, от постоянно усъвършенстващия се социален морал и етическа култура. Ние не можем да съдим за религията по състоянието на съпътстващата я цивилизация. Поверен път за оценка на истинската природа на цивилизацията е да се погледне на нея през призмата на чистотата и благородството на нейната религия. Много от най-забележителните религиозни учители бяха практически неграмотни. Мъдростта на света не е задължителна за спасителната вяра във вечните реалности. 1.02.8.3.1127.7 различията между религиите на разни епохи изцяло се определят от това, че хората различно разбират реалността и нееднакво възприемат нравствените ценности, етическите отношения и духовните реалности. 1.02.8.4.1127.8 етиката е вечното социално или расово огледало, достоверно отразяващо иначе незабележимия, по принцип вътрешен духовен и религиозен прогрес. Човекът винаги мислеше за Бога, ползвайки се от най-добрите известни му категории, своите най-дълбоки идеи и най-висши идеали. Даже историческата религия създаваше свои концепции за Бога и върху основата на най-висшите признати ценности. Всяко разумно създание нарича Бога най-добрата и най-висшата известна му същност. 1.02.8.5.1128.1 всеки път, когато религията се свеждаше до разсъдъчни категории и интелектуално изражение, тя си позволяваше да критикува цивилизацията и еволюционния прогрес, оценявайки ги в съответствие със своите собствени критерии за етическа култура и морален прогрес. 1.02.8.6.1128.2 макар че личната религия предшества еволюцията на човешкия морал, налага се да признаем, че институционалната религия неизменно изоставаше от постепенно изменящите се нрави на човешките раси. Организираната религия доказа своята консервативна мудност. Пророците обикновено водеха хората напред по пътя на религиозното развитие, теолозите обикновено ги задържаха. Предвид това, че религията е свързана с вътрешния или личен опит, тя е неспособна да изпревари съществено интелектуалната еволюция на расите. 1.02.8.7.1128.3 но религията никога не се подобрява с обръщането към така наречените чудеса, стремежът към които е връщане към примитивните религии на магиите. Истинската религия няма никакво отношение към нимите чудеса и бълбооткровената религия никога не се позовава на чудеса в потвърждение на своите права. Религията винаги израства от личния опит и се опира на него. И вашата най-висша земна религия, животът на Исус, беше именно такъв личен опит, човекът, смъртният човек, търсещ Бога и намиращ го в цялата пълнота в течение на един кратък живот в плът, докато в този човешки опит се появи Бог, търсещ човека и намиращ го за пълно удовлетворение на съвършената душа, характеризирана от безкрайната върховност.
И това е религия, макар най-висшата от религиите, и все пак разкрита във вселената Небадон, земният живот на Исус от Назарет. 1.02.8.8.1128.4, представено от Мелхиседек на Небадон. Книгата Урантия. Документ 102 части съдържание. Документ 104. Документ 103. Действителността на религиозния опит. 1.03.0.1.1129.1. Всички истински религиозни реакции на човека се инициират на ранния етап на неговото развитие от спомагателните духове на поклонението и се контролират от спомагателния дух на разума. Първият свръхразумен дар на човека се заключава в съединяването на личността с контура на Светия Дух, пораждането на Съзидателния Дух на Вселената, и дълго преди посвещенията на Божествените синове или Вселенското посвещение на настройчиците задача на това въздействие става разширяването на възгледа човека за етиката, религията и духовността. След посвещението на райските синове, освободилият се дух на истината внася огромен принос в повишаването на човешката способност да възприема религиозните истини. С прогреса на еволюцията в обитаемия свят нараства ролята на настройчиците на съзнанието във формирането на религиозна интуиция от по-висок тип. Настройчикът на съзнанието е космическият прозорец, през който крайното създание, благодарение на проницателността на вярата, е способно да види несъмнеността и божествеността на безкрайното божество, съобщият баща. 1.03.02.1129.2. Религиозните тенденции са присъщи на човешкия род, те се проявяват повсеместно и имат явно естествен происход. Примитивните религии са винаги еволюционни в своето възникване. С развитието на естествения религиозен опит иначе бавното протичане на планетарната еволюция периодически се прекъсва от откровения на истината. 1.03.03.1129.3. По-настоящем на Урантия съществуват 4 вида религии. 1.03.04.1129.4.1. Естествена или еволюционна религия. 1.03.05.1129.5.2. Свръхестествена или бълбооткровена религия. 1.03.06.1129.6.3. Практическа или ежедневна религия, различни степени на съчетаване на естествената и свръхестествената религия. 1.03.07.1129.7.4. Философски религии, изкуствени или философски теологически доктрини и религии породени от разсъдъка. 1. Философия на религията. 1.03.1.1129.8. Единството на религиозния опит сред членовете на социалната или религиозната група се обяснява с еднаквата същност на пребиваващите в индивида частици на Бога. Именно това божествено начало в човека поражда безкористна заинтересованост от благополучието на другите хора. Но предвид това, че личността е неповторима, не съществуват двама еднакви смъртни, не може да има и двама души еднакво интерпретиращи водителството и подбудите на живеещия в техния разум дух на божествеността. Група смъртни е способна да изпитва духовно единство, но такива създания никога няма да могат да постигнат философско еднообразие. Разнообразието в интерпретацията на религиозната мисъл и опит се демонстрира от факта, че теолозите и философите на 20 век са дали повече от 500 различни определения на религията. В действителност, всеки човек определя религията изхождайки от своето собствено емпирично разбиране на божествените импулси, изпращани от пребиваващия в него дух на Бога, и затова такива интерпретации задължително ще бъдат уникални и съвършено неприличащи на религиозната философия на всички останали хора. 1.03.1.2.1130.1. Когато един смъртен е напълно съгласен с религиозната философия на друг смъртен, то такова явление означава, че две такива същества притежават еднакъв религиозен опит по тези въпроси, на които те дават еднакво философско-религиозно тълкуване. 1.03.1.3.1130.2. Макар че вашата религия е основана на личния опит, изключително важно е да знаете огромно множество други примери за религиозен опит, различните тълкувания предлагани от различни смъртни, за да не позволите на своя собствен религиозен живот да стане егоцентричен, ограничен, егоистичен и асоциален. 1.03.1.4.1130.3. Рационализмът греши, когато предполага, че религията в началото и примитивно вярване в нещо, което бива последвано от преследване на ценности. Религията е на първо място стремеж към ценности, след което се формира система на обяснителни вярвания. За хората е много полезно да стигнат до съгласие по отношение на религиозни ценности, цели, отколкото по отношение на вярвания, интерпретации. С това се обяснява факта, че в религията може да съществува съгласие по отношение на ценностите и целите и едновременно да се наблюдава обезкуражаващото явление, запазване на вярването в стотици противоречащи си едно на друго религиозни течения. По силата на тази причина даденият човек може да запазва своя религиозен опит, отхвърляйки или изменяйки много от своите религиозни вярвания. Религията продължава да съществува независимо от революционните промени в религиозните вярвания. Не теологията създава религията, а религията е тази, която създава теологическата философия.
1.03.1.5.1130.4. Това, че религиозните хора вярваха в много неща, които беше лъжливи, не лишава религията от състоятелност, тъй като тя е основана на признаването на ценностите и се потвърждава от вярата. Опираща се на личен религиозен опит. Така религията е основана на опита и религиозната мисъл, а теологията, философия на религията, е добросъвестен опит за интерпретация на този опит. Такива обяснителни вярвания могат да бъдат истински или лъжливи, или могат да съчетават истината с заблуждението. 1.03.1.6.1130.5. Осъзнаването на признаването на духовните ценности е опит, излизащ извън рамките на понятийната сфера. В нито един човешки език няма думи, с които да може да се изрази това чувство, усещане, интуиция или опит, това, което ние решихме да наричаме богосъзнание. Пребиваващият в човека дух на Бога не е личностен, настройчикът е доличностен, но този наставник представлява ценност, разпространява аромата на божественост, която е личностна в най-висшия и безкраен смисъл. Ако Бог не беше поне личностен, той не би могъл да притежава съзнание, а ако нямаше съзнание, щеше да стои по-ниско от човека. 2. Религията и индивида. 1.03.2.1.1130.6. Религията функционира в разума на човека и се реализира в опита преди да се появи в човешкото съзнание. Детето успява да преживее около 9 месеца преди да изпита раждането. Но раждането на религията не е внезапно, то представлява постепенно формиране. И все пак рано или късно идва денят на раждането. Вие встъпвате в небесното царство само, родени отново, родени в духа. Много духовни раждания се съпровождат със силно тързание на духа и сериозно възбуждане на психиката, подобно на това както много физически раждания се характеризират с бурни и мъчителни родилни болки и други аномалии при освобождаването от бременността. В други случаи духовното раждане е следствие от естествен и нормален растеж в процеса на възприемането на висшите ценности и усъвършенствания на духовния опит, макар че религиозното развитие е невъзможно без съзнателно усилие, без позитивни и лични стремежи. Религията никога не е пасивен опит. Отрицателно отношение. Това, което е наречено раждане на религията, няма пряка връзка с така наречения опит с обръщането, с който обикновено се характеризират религиозните епизоди, случващи се с възрастта в резултат на разстройство на психиката, потискане на емоциите и кризи на характера. 1.03.2.2.1131.1. Но хората, възпитани от своите родители в съзнание за това, че те самите са деца на любвеобилния небесен баща, не са длъжни да гледат подозрително на своите смъртни другари, които са могли да постигнат такова съзнание за дружеска връзка с Бога едва след психична криза, емоционален стрес. 1.03.2.3.1131.2. Еволюционната почва в разума на човека, в която израстват семената на бълбооткровената религия, са тази нравствена природа, която още на най-ранния си етап поражда обществено съзнание. Първите подбуди на нравствената природа на детето имат отношение не към пола, чувството за вина или самолюбието, а към импулсите на справедливостта, честността и желанието за доброта, оказването на полезна помощ на своите другари. И възпитанието на такива ранни прояви на нравственост води до постепенно развитие на религиозен живот, относително свободен от конфликти, сътресения и кризи. 1.03.2.4.1131.3. Още в началото на своя живот всеки човек изпитва нещо като конфликт между егоистичността и алтруистичните пориви, и често първият опит за богосъзнание идва в резултат на търсенето на свръхчовешка помощ за разрешаването на такива нравствени конфликти. 1.03.2.5.1131.4. Психологията на детето по природа е позитивна, а не негативна. В много случаи причината за негативизма на смъртния човек се заключава във възпитанието им. Когато се казва, че детето е позитивно, се имат предвид неговите нравствени подбуди, тези сили на разума, появата на които сигнализира пристигането на настройчик на съзнанието. 1.03.2.6.1131.5. Ако обучението на детето не се извръщава, неговият разум се развива позитивно и според проявата на религиозно съзнание води към праведност и социално служене, а не негативно, далеч от греха и вината. Развитието на религиозния опит може да доведе или да не доведе до конфликт, но в него винаги присъстват неизбежни решения, усилия и функция на човешката воля. 1.03.2.7.1131.6. Нравственият избор винаги се съпровожда с по-голям или по-малък нравствен конфликт. И първият такъв конфликт в съзнанието на детето възниква между егоистичните подбуди и алтруистичните пориви. Настройчикът на съзнанието не пренебрегва личностните ценности на егоистичния мотив, но той оказва своето въздействие така, че известно предпочитание да се окаже на алтруистичния импулс, водещ към човешкото щастие и радостите на небесното царство. 1.03.2.8.1131.7. Когато нравственото същество избира безкорисността независимо от подбудите към егоизъм, то това е елементарен религиозен опит. Нито едно животно не е способно на такъв избор. Подобно решение е както човешко, така и религиозно. То включва
факта на богосъзнанието и проявява порив към социално служене, основата на човешкото братство. Когато разумът прави правилен нравствен избор посредством действията на свободната воля, то такова решение представлява религиозен опит. 1.03.2.9.1131.8. Но преди детето да се е развило достатъчно, за да бъдат формирани нравствени качества, позволяващи му да прави избор. Полза на алтруистичното служене, в него е успял да се развие силен и монолитен егоистичен характер. Именно тази реална ситуация поражда теорията на борбата между висшата и нишата природа, между предишния човек на греха и новия човек на благодатта. Още в най-ранна възраст нормалното дете започва да усвоява това, че е по-блажено да даваш, отколкото да вземаш. 1.03.2.1.0.1131.9. Обикновено човек свързва стремежа към удовлетворяването на собствените потребности със своето его, собственото аз. В противовес на това той е склонен да свързва своите алтруистични желания с някакво външно въздействие, Бога. Такъв възглед е съвършено верен, тъй като всички неегоистични желания действително са следствие от направляващото въздействие на вътрешния настройчик на съзнанието, а настройчикът е частица от Бога. Импулсът на духовния наставник се възприема в човешкото съзнание като подбуда към алтруизъм, отзивчиво отношение към своите другари. Във всеки случай такъв е ранният и основополагащ опит в съзнанието на детето. Ако растящото дете е неспособно да обедини своята личност, хипертрофираният алтруистичен порив може да нанесе сериозен ущърб на благополучието на вътрешното аз. Въведеното в заблуждение съзнание става причина за много конфликти, безпокойства, преживявания и безкрайни човешки нещастия. 3. Религията и човешкият род. 1.03.3.1.1132.1. Макар че вярата в духове, сънища, а също и в различни суеверия изиграха роля в процеса на еволюцията на примитивните религии, вие не следва да забравяте за влиянието на клановия или племенния дух на солидарност. Именно взаимоотношенията в групата доведоха до тази социална ситуация, която предложи алтернатива на конфликта на егоистичните и алтруистичните наклонности в нравственото съзнание на първобитния човек. Независимо от вярата им в духове, съсредоточаването на религията на примитивните австралийци и досега си остава клана. Като тенденция такива религиозни представи с времето се персонализират, в началото във вид на животни, по-късно, като свръхчовек и бог. Даже примитивните африкански бушмени, поверията на които и досега се намират на ниските нива на тотемизма, осъзнават различието между лични и групови интереси, а това е елементарната способност да различаваш световните ценности от свещените. Но социалната група не е източникът на религиозния опит. Независимо от влиянието на всички тези първобитни фактори за развитието на религията в древния човек, източникът на истински религиозен импулс, както преди, е присъствието на истинските духовни сили, подбуждащи волята към приемането на безкорисни решения. 1.03.3.2.1132.2. Покъсната религия се предзнаменува от примитивни вярвания в природни чудеса и тайни, в неличностен авторитет. Но рано или късно еволюиращата религия изисква от индивида той да принесе на алтара на групата лична жертва, да направи нещо за това другите хора да станат по-щастливи и по-добри. Крайното призвание на религията е да служи на Бога и човека. 1.03.3.3.1132.3. Религията е призвана да измени обкръжаващата човека среда, но тази религия, която съществува по-настоящем в смъртните, в значителна степен е неспособна да се справи с тази задача. Твърде често средата е подчинявала религията. 1.03.3.4.1132.4. Помнете, че във всички векове най-важният религиозен опит бяха чувствата, в които се пробуждаха нравствените ценности и социалните значения, а не разсъжденията относно теологичните догми или философските теории. Религията се развива благоприятно според това как елемента на магията се изтласква от представите за морала. 1.03.3.5.1132.5. Преминавайки в своето развитие през суеверията на свръхестественото излъчване, магията, поклонението пред природата, страха от духове и поклонението пред животните, човекът премина към различни ритуали, посредством които религиозното отношение на индивида се превърна в групови реакции на клана. Впоследствие такива обреди бяха съсредоточени и закрепени в племенните вярвания, а с времето тези страхове и поверия се персонализираха в богове. Но в цялата тази религиозна еволюция присъстваше някакъв нравствен елемент. Импулсът, съобщаван на човека от вътрешния бог, винаги е притежавал сила. И тези могъщи въздействия, едното от които човешко, а другото, божествено, осигуриха запазването на религията в продължение на векове, независимо от това, че тя неведнъж се намираше на ръба на гибел поради многобройните пагубни тенденции и непремирими противоречия.